5. Станцията за глина. Или как вторият сив започва един скапан ден. По дяволите. Винаги съм кисел, когато излизам от затоплящата вана. Грабвам хартиените дрехи от шкафа и ги нахлузвам върху все още светещото от стартиращите ензими тяло. Знам чудесно, че съм копия еднодневка. Разбира се, помня, че съм го правил хиляди пъти. И въпреки това винаги се чувствам, сякаш ми е връчен огромен списък с гадни задачи, изискващи от мен да поемам рискове, за които прототялото ми не би и помислило. Започвам този псевдоживот, изпълнен с предчувствия за една второстепенна смърт, мрачна и незаслужаваща оплакване. Ама че гадост! Откъде е това скапано настроение? Може би от новините на Рито? От напомнянето, че истинската смърт все още дебне всички ни? Добре де, стига толкова. Животът все още е същият, какъвто е бил винаги. Понякога си щурецът. Понякога, мравката. Гледам как сив номер едно излиза за срещата с госпожица Махарал. Взима веспата, а днешният зелен ще пътува заедно с него. Това означава, че вторият мотопед е само за мен. Струва ми се съвсем честно. Номер едно отива да види Рито и да слухти за аферите на трилионера. В същото време аз трябва да посетя върховната вещица на Студио Нео. Най-малкото ми е нужно собствено превозно средство. И Сталбърт се обръща и се измъква от копирната стая, без изобщо да погледне назад. Какво пък, има нужда да си легне. Да даде почивка на тялото. Да го поддържа във форма, за да можем ние добълите да се прехвърлим в него по някое време през нощта. Не се чувствам засегнат. Не много. Ако се налага да си от глина, не е зле да си сив. Поне можеш да се порадваш на истински удоволствия. Като да се промъкваш през задръстванията, да изненадваш тъпите жълти шофьори на камиони, като рязко изскачаш пред тях, винаги да си наштрек записъка на детектора на ченгета и да не се пречкаш на истинските хора. Дразненето на дубали може да бъде спорт, поне докато нарушенията не превишават петточковата граница, програмирана в обществените камери, следящи всяка улица. Отвъд този прак се бие тревога и по петите ти тръгва хайка. Веднъж направих 11-4 точкови нарушения без нито една глоба. Малкият туркмен не е мощен като веспата, но за това пък е маневрен и издръжлив. Освен това е евтин. Отбелязвам си да поръчам още 3. Рисковано е да разполагаш само с 2 мотопеда. Ами ако внезапно ми се наложи да създам армия, както стана миналия май, как ще превозя дозина свои червени или пурпурни копия на мястото, където трябва да бъдат? С динобус ли? Нел послушно записва бележката ми, но няма да направи нищо преди да се е събудили Сталбърт. Невроните одобряват всички големи поръчки. Глината може само да прави предложения. Какво пък, утре ще бъда Албърт. Ако бъда прехвърлен. Ако успея да се прибера вкъщи. Което няма да е особено проблематично, доколкото мога да предположа. Срещите с маестрата са изтощителни, но рядко фатални. Намалявам пред светофара. Спирам. Използвам момента да хвърля поглед на запад към Одеон. Пресните спомени от снощния отчаян сблъсък и бягството все още разтърсваха постоянната ми вълна, въпреки че онзи, който го изтърпя, бе просто един зелен. Чудя се кой ли бе келнерът. Онзи, който ми помогна да се измъкна. Зелен сигнал. Тръгвай. Маестрата мрази закъсненията. Студио Нео е точно пред мен. Очарователно място. Заема сграда, която някога е била огромен търговски център без нито един прозорец. Днес пазаруваш или от дома си нареждаш на дома да се заеме с покупките, или излизаш навън за удоволствие и се мотаеш по шикозните улици, предназначени само за истински хора, където целогодишно от тесните проходи слабо подухват приятни ветрове. И в двата случая е трудно да си представиш защо родителите ни са го правили в изкуствени пещери, лишени от слънце. Осветените от флуоресцентни лампи катакомби не са най-подходящата обстановка за едно човешко същество. Затова днес търговските центрове са оставени на класата на слугите. На нас, глинените хора. Бусове и мотопеди се изсипват на огромния паркинг и стоварват току-що изпечените дубали на клиенти от целия град. И необикновени дубали. Повечето са в специализирани цветове. Снежно-бяло за чувственост. Абаносово-черно за чист интелект. Особен оттенък на алено-червено, който очевидно е за болка. И друг, който изживява всичко с страшна интензивност. Малко от тези създания се връщат на мястото си на възникване, когато илън клетките се изтощят.
Оригиналите им не ги очакват, за да свалят спомените им. Повечето от клиентите на нея обаче си връщат мотопедите, за да си приберат депозита. Паркирам туркмена на кодирано място, предназначено за такива като мен, добали посредници, пътуващи по делови въпроси и предаващи важна информация между истински хора. Сивите имат приоритети, затова другите с по-екзотични разцветки отстъпват настрани, когато влизам в главната галерия. Повечето го правят абсолютно автоматично и ми държат вратите, сякаш съм човек. Но някои бели ми правят път неохотно и ми хвърлят нагли погледи. Какво друго да очакваш от белите? Удоволствието е основна част от егото. Такива като тях трябва да се чувстват важни, за да могат да функционират. Студио Нео заема 4 нива на стария търговски център и е изпълнило огромния атриум с хиляди холограми, пазар на творческото усилие, осветен от крещящите емблеми на повече от 100 префърцунени компании, всяка от които се стреми да заеме най-високия пиедестал на този гигантски мравуняк, мястото на върха на пирамидата, към което се изкачвам в момента. Най-жадните и амбициозни производители разполагат добъл продуктите си направо до ескалаторите и предлагат безплатни образци. Пробвай ме и занеси вкъщи нещо специално. Монотонно припява бледа фигура в прозрачна рокля. Части от тялото й са подчертани по начини, които истинската плът не би могла да поддържа. И ни направи свой доставчик. Оригиналът ти ще може лично да си направи удоволствие с мен. Тя утре ще бъде кал в контейнера. Но не и го казвам. Маниерите, наследени от по-простите дни на моята младост, ме карат да кажа едно не, благодаря. Имал си кофти ден, а? Съблазняваме друго копие. Този път с преувеличени мъжки черти, издут на места, където истинският мъж никога не е, освен по страниците на комиксите. Може би оригиналът ти все пак ще свали спомените ти, ако го подкупиш с нещо, което си заслужава помненето. Пробвай ме и се увери сам колко е хубаво. Или шантаво. Разбира се, няма начин да се каже каква плът е впечата на това създание, на проститутка или на жиголо. Въпреки че най-отвратителни са ми травеститите. Този път успявам да се измъкна без коментари, поемам нагоре по ескалатора към по-изисканите райони. Някои от фирмите на втория етаж предлагат специализирани заготовки. Слагаш съзнанието си в някое забатов лечуго или в тялото на делфин за гмуркане на големи дълбочини. Или пък се напъхваш в тяло с изработени по поръчка части. Някои са с ръце, подобни на швейцарски ножчета. Понякога купувам аксесуари от един дискретен технически бутик, когато трябва да избера подобрения за добалите с особено опасни поръчения. Пал също пазарува оттам и експериментира с още по-екстравагантни модели. Предпочита всичките му спомени да са от такъв произход, а не от истинското му разнебитено тяло. Следващото копие, което доближавам, не продава секс. Сива кожа като мен, тя е облечена в консервативна хартиена дреха, скроена като облекло на някой доктор от телевизията, чак до ендоскопа, висящ на остриганата й шия. Извинете за безпокойството, сър. Мога ли да ви попитам дали практикувате безопасно впечатване? Примигвам. Това ми звучи познато. О, да. Имате предвид дали предпазвам истинското си аз от болести, които добълът. Би могъл да донесе вкъщи и да предаде на оригинала при прехвърлянето. Да, сър. Замисляли ли сте се колко опасно може да бъде да си възвърнете голем, който е бил незнайно къде през целия ден? Изложен на всичко, от вируси до мемични токсини. Предлага ми някаква тънка брошура и изведнъж се сещам за историята, разказана наскоро в новините, по-скоро подигравателна за хора, които очевидно си мислят, че живеем в ужасните дни на безславната война. Опитвам се да се запазвам чист. Ако се съмнявам, извършвам прехвърлянето, без да докосвам оригинала си. Мемичните токсини не се нуждаят от физически контакт, настоява докторката. Те се разпространяват с прехвърлянето на спомените. Поклатих глава. Нали оповестиха, че подобни неща са? Има епидемии в много градове по целия свят. Професионалният израз изчезва от лицето й, когато ми тиква брошурата в ръцете. Те крият истината. Те, ясно, поредният поддръжник на теорията на конспирациите. Мемични токсини, възможности е всички учреждения, отговорни за обществената безопасност, и всичките им служители, да попречат на обществото да научи за новата чума. Дори това не би могло да свърши работа днес, при толкова много умни аматьори наоколо.
Освен това има и хенчманови награди, учредени специално, за да съблазняват и най-доверените служители да изплюят камъчето. Интересна хипотеза, измърморвам аз, като отстъпвам назад. Но защо тогава в свободните мрежи няма нищо? Създателите на токсините са умни. Променят симптомите за всеки отделен град. Свободните мрежи разглеждат отделни случаи и слухове. Но въпреки това, продължавам да отстъпвам и за мое голямо облегчение краката ми се озовават на ескалатора и се понасям нагоре с извинителна усмивка. Докторката втренчено ме гледа известно време, след което се обръща към следващата си жертва. Може би по-късно ще накарам Нел да направи търсене по тема мемични зарази. За сега го приемам като ненормално забавление, предлагано от Студио Нео. Вече минавам по край истински първокласни павилиони. Сценаристи без граници ще ти изпратят експерт, черен, изцяло посветен на задачата да създаде сценарий, съответстващ на бюджета ти и на най-любимите ти фантазии. След това ще се върне с реквизити пълен набор герой, които ще ти изиграят всяка сцена, от най-висшата литература до най-мрачните ти кошмари. Доверени пътешественици пък ще отнесат твоето впечатано, но неизпечено копие до всяка точка на планетата, където ще го активират, ще му предложат един ден, изпълнен с най-вълнуващи и захласващи лудори, след което ще ти върнат дълбоко замразение и великолепно запазен череп, за да можеш да се насладиш и на най-малката подробност. 24-часово приключение, готово за консумация. Следват специалисти, предлагащи услуги, които никой не можел и да си представи преди появата на голем технологията. Почти всяко нещо, което е незаконно да се върши спрямо човек, може да се извърши спрямо дубъл, макар и нерядко с цената на глоба и такса за перверзии. Нищо чудно, че инспектор Блейн мрази това място. Съвсем друго нещо е да пращаш дубликатите си на почтен труд. Профсъюзите се бяха борили и загубили и днес милиони получиха възможност да живеят на няколко места едновременно и да вършат онова, в което са най-добри, от работа като портиер или чистач до поддържане на атомен реактор. Почтеният пазар предлага висококачествени експерти по всичко и на достъпни цени. Но експерти по забавленията, свалени от блестящите екрани, освободени от телевизора, изскачащи от страниците на дулнопробни романи, направени осезаеми и лични. Казват, че когато възникнала мрежата, най-голямо било търсенето на порнография. Същото е и тук. Само че сега порното ходи и ти отговаря. И може да направи всичко, за което си помислиш. Чакай малко. Телефонът е. Вдигам на време, за да чуя как Нел прехвърля разговора на истинския мяс. Малкият дисплей се изпълва от наполовина парализираното лице на Пал, цялото в сензори, командващи магическия му инвалиден стол. Иска да ида при него. Гласът на оригинала ми е раздразнен и уморен. Няма да прави ново впечатване. Имам трима дубали, казва той на Пал. Един от тях може да намине, ако има време. Трима? Зеленият няма да може да се справи. Сивият номер едно трябва да се занимава с рито и убитие и баща. Нищо чудно да успее да се срещне и да разговаря с истинския Вайс Каолин, нещо, което ще си заслужава да се разкаже на Клара, когато се върне от войната си. Значи оставам аз. Ако успея да се измъкна от Уоммейкър по-рано, ще трябва да ида и да изслушам поредната безумна теория на Пал. Мамка му. Вече усещам краткия си живот като изхъбен. Последният етаж, където площадките за кацане на покрива дават бърз достъп за богатите клиенти. Където знаменити режисьори поднасят превъзходно кафе и изтънчени ордьоври, дори на сиви дубали. От елегантните магазини можеш да си наемеш първокласни актьори, които да ти изиграят убедително роли в тела, моделирани така, че да приличат на когото си поискаш, от която си поискаш епоха. Има глоба, ако дубълът не прилича на оригинала си, но е малка при положение, че не се извършва нещо незаконно. Не че постановчиците отказват от време на време да извършат по някоя и друга измама. Тук идват богати клиенти с най-екстравагантни желания. Веднъж някой бе наел резервния взвод пехотинци на Клара да участва в кървавото пресъздаване на последната оргия клане на Калигула. Тя ме уреди да гледам представлението, скрит зад пурпурната завеса. Постановката беше ярка, зловеща и може би дори можеше да се нарече образователна заради вниманието към историческите детайли. Битките с мечове бяха превъзходни. Особено зрелищно умря големът на Клара. Въпреки това не ми пукаше за представлението. Радвам се,
че го приемаш така, съгласи се тя. Всъщност нито един от частта й не свали спомените от бруталната касапница онази вечер. Това те прави някак си горд от нашите момчета и момичета в маскировъчни униформи. На 20 метра от елегантния портик на Ломмейкър някаква покрита с качулка фигура ми прави знак от сенките и привлича вниманието ми. Господин Морис, радвам се да ви видя. Приближавам се и разпознавам дубеле под качулката. Секретарката на маестрата. Лицето й е в консервативен сив цвят, който идеално съответства на облеклото й. Бихте ли ме последвали, ако обичате? Кимвам и тръгвам след нея. В посока, отдалечаваща ме от Ломмейкър. Срещата ни засяга някои деликатни въпроси, които е по-добре да бъдат обсъждани другаде, обяснява тя и ми подава роба с качулка, подобна на нейната. Моля, облечете това. Обличам робата и продължавам след нея. Малък служебен асансьор ни отвежда надолу, към евтините етажи на стария търговски център. Вратите се отварят и водачката ми се насочва право към невзрачна витрина с непрозрачни стъкла и надпис «Сдружени обновители». Следвам я в царство на висящи тъкани, хвърлящи термолуминесцентни отблясъци и олюляващи се под течението на специално насочени вентилатори. Някой дори си е направил труда да разположи сакси и срастения, за да направи обстановката по-приветлива. Предимно обикновени папрати и фикуси. Но и без това погледът ти би трябвало да се спре другаде, към холограмните постери на джинини най-добрите и сътрудници, жени и мъже, чието копия предлагат изтънчени удоволствия за отекчените от обикновения секс. В дъното на чакалнята има закрити кабини, където клиентите могат да се консултират насаме с специалните си съветници. И все пак всичко това е далеч от елегантността на Ломмейкър. Явно маестрата разширява дейността си. Изчакайте, моля, казва секретарката и посочва дървен стол с права облегалка. Несъмнено някаква безценна антика, колкото скъпа, толкова и неудобна. Ставам в мига, когато тя излиза. Големите ми имат притурки, с които си почиват изправени. Седенето е излишно. Естествено, ще ме накарат да чакам, затова вадя ефтиния таблет и извиквам журнал на антисоциалните тенденции. Тъй като Рито Махарал твърди, че баща е бил убит, решавам да потърся извършителя. Чудя се какво ли прави сив номер едно. Дали вече съм стигнал до някакви заключения. Но след минаването през студио неомислите ми кръжат около друг проблем. Декадентството. Прави ли са новите пуритани? Наистина ли голем технологията ни прави коравосърдечни? Клара нарича това калциране на душата. Днес тънем в поквара, без да се отплащаме с болести и неразположения, каза тя миналата седмица. Най-старата професия е адаптирана към новата ера, без затвори, превзета скромност или нужда да се чувстваш. Аз обикновено не съм толкова циничен. Животът е по-добър по много начини. По-богат. По-толерантен. На никого не му пука какъв е оттенъкът на истинската ти кожа. Но моите сиви се различават по-малко един от друг и този тук подозира, че Клара може би е права. Примигвам и забелязвам, че четецът вече е извикал избраната статия. Сигурно зениците ми са се разширили, докато съм седял потънал в мрачните си мисли. Кой казва, че добалите нямат подсъзнание? Сублимирането на стремежа към безсмъртие, връщане към некромантията. Ох, ама че заглавие за научна статия? Не е от обичайното ми меню. И въпреки това е интригуващо. Чудя се. Господин Морис. Секретарката. Очаквах да ме унижават повече. Може би този път Ломмейкър наистина е загрижена за нещо. Вдигам очи и откривам, че сивото копие на секретарката е с сини очи. Маестрата ще се срещне с вас веднага. 6. Не е лесно да си зелен. Или как третият дубъл за вторник открива съперничеството с роднините. Мразя да излизам от затоплящата вана и да навличам хартиените дрехи върху тялото, което все още свети от стартиращите ензими. Днес съм не само копие, ами и при това зелено. Подяволите! След хиляди подобни пъти имам чувството, че за нещо ме наказват. Дават ми дълъг списък с гадни задачи. Пращат ме да поемам какви ли не рискове, на които никога не би се изложил прототяло. Започвам псевдоживота си с мрачни предчувствия. Гадост! Ама че настроение! Архито явно сериозно се е потрудило, за да ме стартира с такава потисната постоянна вълна. Още малко и сигурно щях да стана франки. Добре де, стига толкова. Днес си мравка. При това зелена.
Остави философстването на по-добрите си събратя. Е, снощи друг зелен се сблъска с главорезите на бета и победи. Дубликат герой, минал през ада, за да отнесе вкъщи жизнено важна информация. Значи и зеленият може да е важен. Дори ако днешната ти работа е да обикаляш бакалиите, да чистиш кенефа, да косиш ливадата и разни други подобни ужаси. Сивите имат шикозни реално времеви рекордери. Аз пък трябва да правя бързи копия в стария микролентов пръстен. Пост хок звезда. Не зная защо изобщо си правя труда. Ако архито толкова иска да знае какво съм правил днес, нека да ме прехвърли и да открие сам. Звезда след това лад. Б. П. Р. Пътувам към града за псив номер едно, стиснал здраво очи, докато той маневрира като луд, рискувайки туловищата и на два мани за малко да разбие последната ни веспа. Кретен. Оставям го в парка да чака пратената за него лимузина на УП. Скоро ще види красивата Риту Махарал, ще разговаря с Вайска Олин и може би ще разследва убийство. А по-късно, може би до вечера, и Сталбърт ще се почувства самотен. Ще отиде и ще затопли съблазнителната Клара, която ни чака в хладилника. При тази мисъл ме залива вълна от ирационална ревност. Изкушавам се да отида до лодката и да я ползвам лично. Естествено, не го правя. Дубълът и може да ме подледне и да откаже да се прахосва за недодяланите чувства на някакъв си зелен. А и какъв е смисълът? Ако бъда прехвърлен, ще се слея с Албърт и ще споделя всичко това в плътокръв. А когато Клара се върне от войната си, ще направи същото. Така че започвам да действам по задачите си. Отивам до пазара и добавям малко разнообразие към нормалните доставки, плодове и деликатеси, както и един-два специалитета. Би трябвало да са пристигнали, когато Архито се събуди от дрямката си. Надявам се херингата да му хареса. Датска е. Минавам през банката и обновявам кодовете си от трето ниво. Всеки прави лично месечно обновяване с биометрични и химични скенери, които доказват, че ти си ти. Но за ежеседмичните е достатъчен и дубъл. Никой не може да подправи личната ти постоянна вълна. А изминаха години от великия грабеж. Някои аналитици са на мнение, че киберпрестъпленията са вече минало. Може и така да е. Но гражданите още се тревожат от престъпността. Тя неизменно е основен приоритет при всички избори. Само в този град сигурно има поне 100 истински ченгета. Ако Йосиф Махарал наистина е бил убит, това прави 12 убийства в щата от началото на годината. А лятото е едва в разгара си. Не се страхувам, че скоро може да се окажа безработен. А, телефонът звънна, докато пазарувах. Пали отново има нужда някой да му обърне внимание. Албърт промърморва. Имам трима дубали. Един от тях може да намине, ако има време. Трима дубали? Сив номер едно е заед с Риту Махарал и Вайска Олин, сериозен случай, който вероятно ще се окаже изключително доходен. Джини Инуам Мейкър може да хване сив номер две за канарче целия ден. Да се обзаложим ли, че аз ще трябва да изслушвам последната теория на конспирацията на Пал? Мамка му. Та за какво иначе са зелените? Трябва да прибера косачката от сервиза. Поправката струва 8,50, плюс глоба за стария газов мотор. Завързвам я здраво за веспата, но обърквам баланса на мотопеда. Едва не се потрошвам на един широк бърз завой по пътя към дома. Получавам акт за нарушение от 5 точки. Гадост. Поне косачката запали веднага. Мич, техникът, си знае работата. Този път я беше оправил лично. След малко съм оформил градината по-добре от онзи градинар на оранжеви ивици, дето го наема всеки в квартала. На моето малко парче земя растат най-различни работи. Рози. Моркови и ягоди. Обичам да отглеждам растения, както Клара обича да чува плясъка на водата в стените на плаващата си къща. После трябва да се справя с купищата чинии и с туалетната. Бих могъл да почистя и цялата проклета къща, както съм започнал. С изключение на прахосмукачката. Лорд Архи трябва да си подремне. Хе-ме, хе-ме. Понякога разисквам екзистенциални въпроси. От по-простите, с които може да се занимава един зелен. Като например, трябва ли доброволно да не поискам да бъда прехвърлен до вечера? За какво ми е да си спомням всички тези баналности? Албърт вече е натрупал около 100 субективни години опит, като се има предвид свалянето на спомените на големите. Някои специалисти смятат, че теоретичният максимум е 500 години. Защо тогава да не се пази? Много пъти съм спорил с самия себе си и винаги решавам в полза на прехвърлянето. Даде.
Само онези дубали, които са избрали да продължат, стават част от паметта. Но не утвърди, че повече от 180 мои копия са предпочели унищожението. Мои обездушени заместници, които са прекарали ужасни дни, за които е по-добре да не знам. По дяволите, та има и дни, които бих изтрил и като човек, ако можех. Предполагам, че проблемът е стар като света. Поне в наши дни имаш известна свобода на избор. Спирам пред работния екран на архито и хвърлям поглед върху текущите дела, десетина рутинни разследвания, подредени по приоритет и степен на изпълнение. Повечето могат да се проведат по мрежата, дистанционни разпити, извличане на данни от общо достъпни източници или убеждаване на собствениците на частни улични камери да ти дадат достъп до архивите си, без да е нужно съдебно разпореждане. Понякога аз самият изпращам оси шпиони, които да следят за подозрените из града. Не бих останал в бизнеса, ако трябваше да върша всичко лично или дори с помощта на дубъл. Половината от случаите предизвикват симпатията ми, залавяне на крадци на авторско право. Професионалисти като Бета те вбесяват непрекъснато, но за щастие повечето от кражбите са дело на аматьори. Същото се отнася и за лице крадците, които изпращат навън дубали с незаконно оформени черти, които се преструват, че са изпечени от други хора. Предимно деца, решили да напакостят. Пипни ги. Одрусай ги. Научи ги на възпитание. Следват ревнивите съпруги и съпрузи, коронната специалност на частните детективи от времето на рактайма. Някои от съвременните бракове са доста сложни и допускат нови партньори по взаимно съгласие. Мнозинството обаче предпочита старомодната моногамия. Но какво означава това в наши дни? Ако съпругът прати свой дубъл да хойка нагоре-надолу, докато самият той работи, това какво е? Фантазия, флирт или чиста проба изневяра? Ако съпругата даде назаем свое перлено копие за прекарване на дълъг самотен следобед, това проституция ли е, или безобидна игра с помощно средство? Повечето хора са на мнение, че нещата стават най-добре, когато плътта среща плът. Глината обаче не може да забременее или да ти лепне някоя болест. Освен това ти дава възможност да размишляваш трезво. Някои двойки отказват да качат спомените след някоя сексуална забежка с дубъл. Щом не си го спомняш, значи не се е случило. Няма спомен, няма и кръшкане. Но какъв е смисълът, ако не си го спомняш? Всички тези усложнения са объркващи за същества, надарени с ревността, формирала се още през каменната ера. Но пък моя грижа са не наранените чувства, а фактите. Въпросът е, че без отговорности цивилизацията ще се разпадне. А как гледат на това хората, си е техен личен проблем. Докато преглеждам екрана, виждам, че за утре ще ми трябват 4 дубали. 2 за най-рутинни преследвания и душене. Фризерът е натъпкан с заготовки, но положението с мотопедите е трагично. Виждам, че сив номер 2 току-що е поръчал туркмени. Аз лично предпочитам веспи, но кой ти слуша някакъв си зелен? Оглеждам се и виждам още неща за вършене. Чистене, острене на моливи, писане на бележки. Още досадни задачи, така че истинският ми аз да може да прекара скъпоценното си време творчески. Бих въздъхнал дълбоко. Стига това тяло да можеше да го прави. Майната му на всичко. Отивам на плаж. 7. Цената на съвършенството. Сив номер 2 получава предложение, което не може да откаже. Маестрата има гости. 4 са жени, еднакви, с накъдрени розови коси и тъмна червено кафява кожа. Изглеждат нервни и възбудени. Едната не откъсва очи от видеоекрана, кима и мърмори. Подобно на плужек пипало изпълзява от едната страна на главата и пуска псевдопот на електронен сензорен таблет. Тя е свързана, по дяволите. Праща и получава направо от глинения си мозък в мрежата, пряка дигитално-невроаналогова връзка, отвратителен нездравословен процес, който като нищо може да те изпържи. Другият гост е мъж, оформен по архетип, който трябва да е болезнено слаб. Съгласно последния моден писък, дубълът му не използва грубите стари стандартни цветове, към които се придържаме вече цяло поколение. Кожата му е карирана. Ох, едва мога да различа лицето му от тази мозайка. Вместо хартиени парцали той носи луксозен костюм от плат. А сложният десен на ризата и панталоните му всъщност отговаря на десена на кожата. Доста скъпичка премяна за дубъл. Истинската джинийно мейкър пристъпва напред. Прекрасната истинска плът е почти толкова бяла, колкото и на копията е за употреба.
Само блестящите зелени очи издават истинската и същност на безскрупулна бизнес дама, която мачка конкурентите си без капчица милост. Поема факсимилната ми ръка с истинската си длан. Колко мило, че пращате си в толкова бързо, господин Морис. Зная, че сте много заети, работата ви изисква да се съсредоточите изцяло върху нея. С други думи, ми прощава, макар че наистина би трябвало да дойда лично. Все пак сарказмът ти е по-мек от обичайното. Ясно, станало е нещо напечено. Надявам се, че бонусът, който ви изпратих, изразява добре благодарността ми за ликвидирането на онази пиратска работилница. Не съм видял никакви бонуси. Сигурно го е пратила, докато съм чакал отвън. Типично, още нещо, което да те извади от равновесие. За мен е удоволствие да работя за вас, маестра. Покланям се и тя леко свежда глава, оставяйки златните кадрици да се разпилеят по голите й рамене. Изобщо не се опитваме да се изиграем един друг. Колкото и да е иронично, това е основата на взаимното уважение. Ох, колко съм невнимателна! Да ви представя моите съдружници. Вайс Манюел Колинс и царица Ирена. Мъжът е по-близо. Здрависваме се и виждам, че крещящата му украса скрива текстурата на стандартен сив дубъл. Що се касае до титлата, Вайс обикновено означава нещо като главен заместник. Но терминът се е превърнал в обикновена поза и се използва прекалено често от безделниците богаташи, повечето от които никога не са се занимавали с предприемачество или с каквото и да било смислено нещо. Само една от четирите червено кафяви жени пристъпва напред, кима ми, но не се усмихва, нито пък подава ръка. Царица е друга днешна двусмислица. Ще изчакам да видя дали подозренията ми ще се окажат верни. Джинин предлага да седнем в изискани и удобни кресла. Нашарен на ивици дубъл прислужник скала 1,5 предлага напитки и хапки. Като сив мога да усетя вкуса на заирския трюфел, който експлодира в ароматен прах в устата ми. Дарза Албърт, когато бъда прехвърлен. И все пак Ломмейкър преиграва с гостоприемството си спрямо гостуващите и дубали. Част от молбата й, доколкото мога да преценя. От мястото си мога да гледам през рамото на свързаната червено кафява буца, която не сваля очи от екрана. На него се вижда голямо помещение, където забързано влизат и излизат други червени дубали, всички копия на същия образец, макар че някои са умалени до 1/3 или по-малко от истинския й размер. Поне 10 се суетят около една единствена фигура в центъра, която почти не може да се различи от навалицата. Пълно е с всевъзможни машини, апарат за изпичане и животоподдържащи уреди. Господин Морис, поканих ви да обсъдим един малък въпрос, свързан с технологичен и промишлен шпионаж. Обръщам се към Ломмейкър. Но, маестра, моята специалност е проследяването на хора, глинени и истински, предимно във връзка с нарушени авторски права. Домакинята ми вдига ръка. Подозираме, че са налице определени технологични иновации, които се пазят в тайна. Много значителни открития, които заплашват да направят авторските права безсмислени, са били скрито монополизирани. Разбирам. Това изглежда незаконно. Със сигурност. Технологиите са най-опасни, когато се използват тайно. Мислите ми препускат една след друга. Може и да е незаконно, но защо го казват на мен? Не съм ченге или технически купой. И кого подозирате? Универсални пещи. Примигвам. Не зная откъде да започна. Но. Те са пионери в областта на солистиката звезда. Звезда наука за душата, Б. Пере. Това ми е известно, господин Морис, снисходително ми се усмихва тя. Печалбите им идват от открития пазар и редовните доставки. Естествено. Всъщност, УП продължават да играят на нормалния пазар и непрекъснато подобряват копирите, които произвеждат. Техническите подробности около тези усъвършенствания могат да се пазят в тайна само временно, докато се издадат патенти. Но дори и при тези обстоятелства те са длъжни според закона да уведомят обществото, ако някое нововъведение заплашва фундаментално да промени нашата култура, икономика или свят. Фундаментално. Зловещите и думи разпалват неудържимо любопитството ми. Но въпреки това си остава основният проблем, не би трябвало да водя този разговор. Може и да е така, маестра. Но още сега трябва да ви кажа. Карираният мъж ме прекъсва с глас, очудващо дълбок за такава клещава фигура. Проследихме вътрешна информация, изтекла от блестящите куполи на УП.
Работят усилено върху нещо, може би върху коренна промяна на начина, по който хората произвеждат и използват големите. Любопитството ми взема връх. За каква промяна става въпрос? Лицето на Вайс Колинс става иронично огорчено под крещящата карирана маска. Не можете ли да се сетите, господин Морис? Как мислите, какво според вас би могло да промени начина, по който хората използват днешното си удобство? Ами, мога да назова няколко възможности, но... Моля, споделете с нас. Дайте ни един-два примера. Погледите ни се срещат. Какво цели този? Известно е, че някои хора впечатват надарени с богата фантазия сиви, способни на творческо мислене. Това ли имат предвид? Тест за бързо схващане извън органичния мозък? Ако е така, значи аз съм дивечът. Ами, да предположим, че хората успеят по някакъв начин да поглъщат спомените помежду си. Вместо просто да впечатваш и прехвърляш само върху различни версии на самия себе си, ще можеш да прекарваш дни, седмици или дори цял живот в трупане на знания и опит с някой друг. Предполагам, че това би могло да се нарече телепатия, възможност за по-добро взаимно разбирателство. Дарът да виждаме себе си такива, каквито ни възприемат другите. Това е стара мечта, която е напълно невъзможна, прекъсваме тъмно-червеният женски дубъл. Церебралната постоянна вълна на всяко човешко същество е уникална и хиперфракталната и структура е отвъд способностите на дигиталното моделиране. Само образецът, който е създал частично копие на вълната, може в последствие да го възприеме отново. Факсимилето може да се върне единствено при собствения си оригинал. Разбира се, това е общо известно. Въпреки това съм разочарован. Мечтата за съвършено разбирателство между хората не може да се загърби така лесно. Продължете, моля, с спокоен тон ме подканва Джини Нуаммейкър. Опитайте отново, Албърт. Хе-ме. Ами, от години хората мечтаят за начин да се впечатват от разстояние. Да си седят вкъщи и да копират постоянната си вълна в заготовка, която се намира далеч от тях. Сега и двете тела трябва да лежат едно до друго, свързани с гигантски криокабели. Но има нещо свързано с отношението шум-предавател на честота. Да, това е често срещано оплакване, замислено се обажда Джинин. Да кажем, че имаш спешна работа в Австралия и трябва да бъдеш физически там. Най-бързият начин е да си направиш дубъл, да го пъхнеш в експресна пощенска ракета и да се молиш да стигне целта цял и невредим. А и най-бързият начин да върнеш замразения череп на дубъл е може да ти отнеме цял ден. Колко по-добре би било да можеш просто да прехвърлиш постоянната си вълна по фотонен кабел, да впечаташ заготовката на място, да си свършиш работата и да пуснеш променената вълна обратно? Това пък прилича на телепортиране. Можеш да идеш където и да е, дори и на Луната, почти моментално. Стига да си изпратил там заготовки предварително. Но необходимо ли е наистина? Вече разполагаме с телеприсъствие чрез мрежата. Царица Ирена се засмива. Телеприсъствие. Да използваш очила, за да гледаш през ламаринени очи. Да управляваш някаква дрънчаща машина, която да се движи вместо теб. Дори и при най-добрата връзка това трудно може да се нарече истинско докосване. А и забавянето заради скоростта на светлината е ужасно. Тази царица със своя сарказъм започва да ме дразни. За това ли става въпрос? Да не би универсални пещи да са изобретили начин за дистанционно впечатване? Авиокомпаниите няма да го харесат особено. Както и онова, което е останало от профсъюзите. По дяволите, мога да видя и аспекти, които и на мен не ми харесват. Да предположим, че можеш да се телепортираш където си поискаш. Тогава градовете ще загубят неповторимия си чар. Вместо да срещаш местните експерти и майстори, навсякъде ще се натъкваш на едни и същи келнери, портиери, клафьори и така нататък. Най-добрите в своята област, копирани трилиони пъти и разхвърляни из целия свят. И никой друг няма да може да си намери работа. Представям си как някакъв нью-йоркски супердетектив си отваря офис тук, пълни го всеки ден с лъскави сиви дубликати и обира тлъстите такси, докато си седи на балкона вкъщи и зяпа Сентрал Парк. Аз ще трябва да се задоволя с мизерни трохи. Да си намеря някакво хоби, за да си убивам времето. Или да се върна в училище. Ужас! Очевидно маестрата не се страхува от конкуренцията. Де да беше така, замечтано отбелязва тя.
Теледублирането би отворило още по-големи възможности пред мен, а и глобално. За съжаление, не говорим за такова откритие. Или не за най-тревожното. Опитайте отново. Ама че кучка. Гатенките са просто поредното изтънчено мъчение, в което се е специализирала Джини Нуаммейкър. Въпреки че го зная, се изкушавам да продължавам да пробвам. Но първо трябва да уредя един въпрос, свързан с професионалната етика. Вижте какво, наистина трябва да заявя, че... Продължителността на живота, казва Вайс Колинс. Моля. Ами ако тялото на дубъла, той посочва своето собствено, може да се направи така, че да издържа повече от един ден. Много повече. Пауза. Замислям се. Подобна възможност не ми бе хрумвала. Внимателно подбирам думите си. Самата. Основа на технологията. Причината, поради която е практична, е в това, че тялото на голема се захранва с собствена енергия от самото начало. Складирана в супермолекули в глинено-колоидна субстанция. Да, продължавайте. Затова не е необходимо да се имитира сложността на истинския живот. Хранене, храносмилане, циркулация, метаболизъм, изхвърляне на отпадъците и всичко останало. Науката е на векове от пресъздаването на онова, за което на еволюцията са и трябвали милиарди години, сложни възстановителни системи, разнообразие и издръжливост на истинските органични. Нищо от това не е необходимо за увеличаване на трайността, казва Колинс. Нужен е само начин да се презарядят супермолекулите във всяка псевдоклетка, за да може енергията да се възстанови до степен, достатъчна да се изкара и следващият ден. След това следващият, и така нататък. Кимвам с неохота. Клара твърди, че военните дубали са снабдени с импланти за гориво, благодарение на които някои модели могат да издържат по няколко дни. Но рано или късно запасите свършват. Презареждането е съвсем друго нещо. Истинско епохално откритие. И колко пъти? Колко време може да се подновява един дубъл? Зависи от употребата и степента на износване. Както сам казвате, дори и най-скъпите заготовки разполагат с малко възможности за самовъзстановяване. Ентропията изхабява бързо непредпазливите. Но основният проблем, как да се направи така, че тялото да продължи да съществува още един ден, може да се реши. Доста съмнително решение, измърморва царица Ирена. Дълготрайните дубали могат да се отделят от човешките си прототипове и прехвърлянето на спомените да стане трудно. Целите ще започнат да си противоречат. Те могат дори да започнат да се грижат повече за собственото си оцеляване, отколкото да служат на приемното същество, което ги е създало. Примигвам, объркан от терминологията й. Приемно същество ли? Поглеждам наляво и виждам двойницата й, която остава включена в терминала и гледа екрана. На него взаимозаменяемите копия, всички в еднакъв ален оттенък, продължават да кръжат около огромната бледа фигура, подобно на пчели работнички около. Чак сега схванах. Царица Ирена. Майката на кошера. Пали ми бе разказвал за това, как дублирането стига до следващата си логична фаза. Но въпреки всичко гледката ме кара да потрепера. Може да има и други последици, добавя Вайс Колинс. Ако подозренията ни излязат верни, целият обществен договор може да бъде анулиран. Именно за това искаме вие да се заемете с случая, господин Морис, завършва Джини Нуаммейкър. Нима ми предлагате да се занимавам с промишлен шпионаж? Питам подигравателно. Не. Тя поклаща глава. Не искаме от вас да крадете технологии, а само да установите дали съществуват. Това е напълно законно. Щом разполагаме с доказателства, ще можем да обвиним универсални пещи в нарушаването на някой от законите за прозрачност. Гледам я втренчено. Това е пълна безсмислица. За мен е чест, че ми се доверявате толкова много, маестра. Но както ви казах, аз съм на вие с техническия шпионаж. В тази област съществуват истински експерти, които смятаме за по-малко подходящи от вас. Не се и съмнявам. Това, което искаш, е на самия ръб на незаконното. Експертът ще знае как да се пази да не прекрачи границата. А аз мога да направя само една погрешна стъпка и да плащам неустойки на универсални пещи до следващата ледникова епоха. За щастие има лесен начин да избегна всичко това. Поласкан съм, маестра. Но главната причина, поради която не мога да приема задачата, е възможен сблъсък на интереси.
Разбирате ли, точно в този момент друго мое копие се намира в универсални пещи и дава консултации по друг въпрос. Очаквам разочарование и гняв, но в очите на Уаммейкър се чете само развеселеност. Вече знаем за това. Тази сутрин около Телър Билдинг имаше новинарски камери и частни очи, нали помните? Видях как Риту Махарал ви отмъкна с лимузината на лъб. Като вземем предвид и последните новини за смъртта на баща й, не е трудно да се предположи какъв въпрос обсъжда другото ви копие в имението на Каолин. В имението на Каолин ли? Мислех си, че си в номер едно отива в централата на лъб. Тези тук знаят повече от мен за собствения ми бизнес. Дуг Морис, има начин вие и вашият оригинал да бъдете поставени извън опасността от възможен сблъсък на интереси. В наши дни е възможно лявата ръка да не знае какво върши дясната, ако разбирате какво искам да кажа. За съжаление, мисля, че разбирам. Сега се започва с надеждата ми за отвъден живот. Наистина е съвсем просто, казва Вайс Каолин. Трябва само да. И млъква. Прекъснате от извъняване на телефон. Моят телефон. Сигнал за спешност. Маестрата изглежда ядосана, и то справо. Нел знае, че съм на срещата. Щом домашният ми компютър смята, че обаждането е толкова важно, трябва да събуди Архито, подяволите. Измърморвам извинения и вдигам китка към ухото си. Да. Албърт. Обажда се Риту Махарал. Аз. Трябва да те видя. Нямаш ли видеовръзка? Секунда пауза. Но никой от другите ми аз не отговаря. Този телефон е ефтина еднодневка. Аз съм просто сив, Риту. Но нали вече един от мен е? Къде си? Настоятелно пита тя. Нещо в гласа и ме кара да се изправя. Звучи така, сякаш е обхваната от отчаяние, което е на път да прерасне в паника. Енеас те чака в колата и започва да губи търпение. Очакваше ти. Копието на баща ми да сте там. Но и двамата просто се изпарихте. Как така сме се изпарили? Как е възможно? Сега разбирам, тя си мисли, че аз съм онзи сив. Объркването може да се изясни само с няколко думи, но не искам да давам споменавам за Джинин и странните й приятели. Какво да кажа тогава? Точно в този миг се намесва друг глас, звучи леко замаяно. Архито е събудено от дрямката си. Риту, аз съм Албърт Морис. Да не би да искаш да кажеш, че сивият е изчезнал? Заедно с копието на баща ти? Прекъсвам връзката. Основният ми приоритет се отнася до клиентите пред мен, дори ако след минута-две вече не работя за тях. Гробна тишина. Най-накрая Уаммейкър се навежда напред и златната й коса се разпилява по бледите й рамене и по прочутото й декулте. Е, господин Морис, трябва да знаем какво мислите за нашето предложение. Поемам дълбоко дъх със съзнанието, че ще ускоря метаболизма в нетрайните си псевдоклетки и така малко ще приближа крайния срок, който може да бъде предотвратен единствено ако успея да се добера до вкъщи. Там ще се слея с оригинала си с онова, което съм научил днес. И все пак вече зная плана на Уаммейкър, начина, по който мога законно да шпионирам в нейна полза, без да има сблъсък на интереси. От мен, от този сив дубликат, се иска да жертвам всяка надежда за оцеляване за доброто на по-важните същества. Не, всъщност става въпрос за нещо още по-лошо. Ами ако откажа? Дали ще ме пусне, ако знае, че бих могъл да разкажа за този разговор на Вайс Каолин? Разбира се, спазвам закона за конфиденциалност по отношение на всички свои клиенти. Винаги оправдавам доверието на работодателя си. Но параноичната маестра може да реши да не рискува, тъй като Луп може да купи задължението ми с жобните си пари. За всеки случай ще предпочете да унищожи това мое тяло и да плати тройно щетите на Албърт. И той естествено ще си прибере парите. Кой си прави труда да отмъщава за дубъл? Уаммейкър и гостите и ме гледат. Чакат отговор. Погледът ми се плъзга по край тях в търсене на нещо живо и зелено, растенията в сакси, които маестрата на студио Нео е разпръснала из гостните си. Искам да зърна нещо познато, което да ме успокои. Мисля. Да. Прословутата и развратна усмивка извиква нещо тъмно в теб. Дори когато си глинен. Още едно дълбоко вдишване. Мисля, че този фикус изглежда малко изсъхнал. Мисля, че трябва да го поливате по-често. 8. Глинени подвизи. Или как зеленият намира своята вяра. Лунният плаж е едно от любимите ми места. Заедно с Клара обичаме да ходим там, когато тълпите са намалели, особено когато разполагаме с туристически купони,
чийто срок скоро ще изтече. Разбира се, там могат да ходят само архита. Както е с всички най-добри места по край брега. Никога досега не съм идвал тук като зелен. Освен ако някои от копията ми не са изчезнали по същия начин, по който го правя аз сега. Просто да са изхвърлили всяка надежда и да са отишли да играят хокей. Паркирах мотопеда на обществения паркинг и излязох на панорамната площадка да се огледам. Надявах се, че няма да е толкова претъпкано. Когато цари спокойствие, архитата не са така чувствителни на тема територия и цветнокожи като мен спокойно биха могли да дойдат тук и да им се размине. Вторник е делничен ден. Това имаше някакво значение, когато бях дете. Но не и сега. Хората се бяха струпали на всяко открито място с кърпи, чадъри и всякакви плажни принадлежности. Мярнах няколко ярко-оранжеви спасители, които обикаляха с ципестите си ръце и крака, надуваха спасителни пояси и наблюдаваха къпещите се. Всички останали бяха в някакъв оттенък на човешкото кафяво, от тъмно шоколадово до светло като пясъка. Ако кракът ми стъпеше там, щях да изпъквам като вдигнат среден пръст. Загледах се по-нататък и видях един скалист участък, оставен за такива като мен. Ярко отцветена тълпа се бе струпала на място, където прибоят и острите камъни изглеждаха опасни за истинската плът. Нямаше никакви спасители, само неколци на чистачи на жълти ивици, екипирани с куки, с които да събират онези, които не са извадили късмет. Но кой ли ще иска да отстъпи времето си за плаш на една имитация? Внезапно в мен се надигна бунт срещу всички правила. Срещу списъците на чакащите и туристическите купони. Само за да прекараш малко време на брега. Преди един век си можел да правиш каквото си искаш и да идеш където ти хрумне. Стига да си богат и бял, напомни ми тихият ми вътрешен глас. Светло кафяв представител на управляващия елит. Днес самата идея за расизъм изглежда странна. Но всяко поколение има своите проблеми. Като дете се бях сблъскал с хранителните дажби. Водеха се войни за питейна вода. Сега пък страдаме от изобилието. Пълна работна заетост, високи доходи, поддържана от държавата лудост по хобита и убийствена скука. Вече няма закътани селца и бедни местни. Но това означава, че трябва да споделяш всички красиви кътчета на земята с 9 милиарда други екскурзианти и още 10-20 милиарда големи. Хайде, братко! Направи стъпката! Гласът прекъсна мрачните ми мисли. Обърнах се и видях друг зелен, застанал до мен. Минаващите с семействата си архита не му обръщаха внимание, макар че той носеше плакат, на които с ярки букви пишеше. Състраданието не прави разлика между цветовете. Вижте ме. Аз съществувам. Аз чувствам. Дубълът срещна погледа ми, ухили се и посочи плажа. Хайде, иди там, насърчи ме той. Обзалагам се, че искаш да те забележат. Изживей си деня. В последно време бях забелязал и други подобни създания. Поддръжници на кауза, която обърква повечето хора, изглежда им едновременно справедлива и тривиална. Разкъсвах се между отвращението и желанието да го засипя с въпроси. Като например, защо прави дубали, щом мрази да бъде дискриминиран, когато е един от тях? Би ли дал равни права на същества, които живеят не по-дълго от еднодневка? Ще даде ли право на глас на копия, които могат да се произвеждат масово само по една прищявка, особено от богатите? И защо той самият не слезе долу на плажа? Да се блъска с истинските хора, да се опита да събуди съвестта им, докато някой не се раздразни достатъчно, че да поиска идентификационния му номер и не подаде иск за глоба на собственика му за обида. Или докато някой не реши да плати за удоволствието да го направи на парченца. Разбира се, че ще си стои тук и ще държи плаката си, но няма да се пречка на минаващите. Сигурно е двойник на някой от протестиращите, които бях видял сутринта пред универсални пещи. Някой, който си пада да изпраща свои пълномощници да демонстрират по цял ден. Скъпо хоби. И много ефективен начин да протестираш. И това ако не е абсурд, още едно доказателство, че в наши дни повечето хора просто се чудят какво да правят със свободното си време. Изведнъж започнах да се чудя какво, по дяволите става.
Започнах деня си с мисълта да използвам дубъла на Клара за себе си, размишлявах върху философски проблеми отвъд разбирането на обикновен зелен, след което загърбих задълженията, заради които съм направен, и дойдох да си прахосам времето на плажа в тяло, което не може да се наслади на допира на пясъка и горчиво соления вкус на морската вода. Какво ми става днес? И тогава ми просветна. За малко да затрепера. Сигурно съм Франки. Или по-скоро нещо такова. Не се мотая насам-натам с разперени ръце и не муча като Борис Карлов. Но все пак те предупреждават, че свръхизтощените неврони са потенциален източник на неприятности, когато впечатваш. А горкият Алберт сигурно е карал на автопилот, когато ме е правил. Аз съм фалшиво копие. Франкенштайн. След като го разбрах, ме обзе странно спокойствие. Плажът изгуби притегателната си сила. Риториката на агитатора ми стана симпатична. Върнах се при мотопеда си и тръгнах към центъра. Щом една побъркана буца няма желание да си върши домашните задължения, тогава може би най-добре ще е да иде при Пал и да го послуша. Ако изобщо някой можеше да ми влезе в положението, това беше Пал. Допълнение. Записано около час по-късно. Извадих лош късмет. Лош и фатален. Докато пътувах към Пал, изведнъж се оказах в капан между някакви ловци и жертвата им. Може би съм бил потънал в мисли, не съм внимавал и съм карал прекалено бързо. Както и да е, така и не бях забелязал предупредителните сигнали. Мазери засвяткаха от шлемовете на глутница градски идиоти, които с викове и дюдюкания преследваха плячката си през стоманено каменните каньони на Стария град. Другите дубали се хвърлиха настрани. Тежките динобуси присвиха към земята люспестите си туловища. Но аз видях в уредалия трафик удобна възможност и се насочих право към свободното пространство. И след миг лъчите проблясваха навсякъде около мен, разкъсваха дрехите ми и загряваха псевдоплътта. Мазерните лъчи резонират при допир с истинска кожа и предупреждават ловците да не стрелят. Но в тази част на града вече няма много архита, така че мястото е идеално за отпускащо бойно поле. За скапаняци. Излетяха от следващия ъгъл, помитайки кръстовището с високотехнологични сензори и оръжия. Един ловец изкрещя и вдигна издуто, подобно на оръдие нещо право към мен. Защо аз? Изхленчих. Какво съм ви направил? Онзи стреля и свирепа жега мина по край лявото ми ухо. Доста неточен изстрел, ако се целеше в мен. Завъртях мотопеда, за да избягам, и набих спирачки точно на време, за да не блъсна един длъгнест гол хуманоид. Ярко-жълт на цвят, с изрисувани червени концентрични кръгове по гърдите и гърба. Той се поколеба пред веспата, гледаше по край мен с широко отворени очи, после се обърна и понечи да избяга. Преследвачите му нададоха ликуващи викове, ненормалници, поемащи следобедната си порция адреналин. Оръжията им изгърмяха и лъчите профучаха около мен. Рискуваха да им фраснат глоба за унищожаване на случайен дубъл, ако бяха оцелили моето тяло. А може би трябваше сам да си го изпрося? Да посрещна огъня с отворени обятия. Алберт щеше да получи двойно обезщетение за побъркано копие. Изгодна сделка. Вместо това се наведох над кормилото и натиснах гъста. Веспата изрева и се вдигна на задната гума като кон. И точно в този момент нещо уцели предното колело. Последваха още удари по машината и тялото ми, накрая мотопедът намери опорна точка и се стрелна по улицата. Дубълът жертва беше бърз, тичаше, подскачаше и правеше зигзази като луд. Въпреки това ми хвърли един кратък поглед, докато профучавах по край него. И изведнъж разбрах две неща. Първо, лицето му бе същото като на единия от ловците. Второ, бих могъл да се закълна, че си прекарва чудесно. Какво пък, светът е пълен с всякакви смахнати и хора с прекалено много свободно време. Аз обаче бях прекалено заед да контролирам ударената веспа. Тъкмо когато завих зад спасителния ъгъл, мотопедът се закашля, задави се и умря. Седях до разбитата веспа и оплаквах раните й. Телефонът иззвъня. Спешно обаждане. Машинално потупах лявото си ухо с евтиния имплант в него. Тъкмо на време, за да чуя как отговори един от другите аз на Алберт. Да. Алберт. Обажда се Риту Махарал. Аз. Трябва да те видя. Нямаш ли видеовръзка? Докато слушах, продължавах да оглеждам мотопеда. Нещо лепкаво бе оцелило хибридния двигател и го бе изключило. Не посмях да го докосна, очевидно бе предназначено да унищожава дубали. Аз съм просто сив, Риту, отговори гласът.
Но нали вече един от мене? Къде си? Енеас те чака в колата и започва да губи търпение. Очакваше ти. Копието на баща ми да сте там. Но и двамата просто се изпарихте. Открих още от същото вещество по левия си крачо. Трескаво скъсах и изритах настрани раздраните си хартиени панталони, след което продължих да се оглеждам. Как така сме се изпарили? Как е възможно? Рито, аз съм Алберт Морис. Да не би да искаш да кажеш, че сивият е изчезнал? Заедно с копието на баща ти? Усетих тъпа болка отзад, нещо наистина сериозно. Погледнах се в огледалото на веспата и забелязах дупка с големина колкото половината ми юмрук в долната лява част на гърба си. Която растеше. Ако бях човек, сигурно вече щях да се гърча в агония или да съм мъртъв. Както изглеждаше, май не ми оставаше много време. Бях близо до кръстовището между четвърта и главната. Прекалено далеч от Пал, за да се добера до там пеш. По главната улица имаше камионетки и бусове. Или пък бих могъл да вдигна зеления си палец и да се опитам да хвана автостоп. Но къде? Сетих се. Църквата на ефемералите, звезда на Юпас Стрит, само на две преки от тук. Звезда еднодневките се те. Град, Б. Пере. Обърнах се и се затичах на изток, а архетипът ми продължаваше да разговаря с съблазнителната госпожица Махарал. Значи двамата сиви са били забелязани за последен път. Как излизат един след друг от задния изход на сградата? След това никой не ги е виждал, нито чувал. О, не. Енеас току-що дойде. Изглежда ядосен. Нарежда да се претърси всичко. Искаш ли да дойда и да помогна с нещо? Аз? Ох, не знам. Сигурен ли си, че сивият не се е обаждал? Докато се препъвах по четвърта улица, болката в гърба ми се засили. Нещо буквално ме гризеше отвътре. Все още съобразявах достатъчно, за да правя път на всеки, който ми приличаше на истински. Другите се отдръпваха, докато с викове тичах към единственото място, което би могло да ми предложи помощ. Черквата, направена от черен камък, някога била презвитерианска, но всички истински еноряши напуснали тази част на града и я оставили да се пълни всеки ден с новата прислужваща класа. Предполага се, че представителите и нямат души, които да спасяват. После се появили ефемералите. Под многоцветната розета на покритото с стъкло табло за обяви с разкривен почерк бе изписана темата на следващата проповед. Културата може да бъде приемственост. В безсмъртието има нещо повече от прехвърляне. С мъка се изкачих по стъпалата и минах по край група дубликати от всички цветове и оттенъци, които се мотаеха, пушеха и си приказваха, сякаш нямаха задачи, които да изпълняват. Мнозина бяха повредени и обезобразени, на някои дори им липсваха ръце или крака. Отминах ги забързано и се вмъкнах в хладния здрач на главната зала. Не беше трудно да забележа отговорничката, тъмно кафява и истинска. Седеше на маса, отрупана с бумаги и медикаменти, и бинтоваше ръката на един зелен, цялата му лява половина бе ужасно обгорена. Над нея бавно се въртеше друга розета, подобно на кръгла мандала или на цвете с ярко светещи широки венчелистчета. Отвори уста и вдишай, каза доброволката на пациента си и впръска нещо в гърлото му. От инхалатора изскочиха тежки пари, които зеленият благодарно погълна. Това ще блокира центровете на болка. Трябва да внимаваш. Всеки удар или нараняване. Прекъснах я. Извинете. Никога не съм ви виждал, но... Тя посочи с пръст наляво. Моля, изчакайте реда си. Видях дълга опашка на ранени дубали, които търпеливо чакаха. Каквато и злополука да ги бе довела на това място, собствениците им със сигурност не биха искали да свалят спомените им. Никой от тези големи не беше готов за рециклиране. Не и когато старите инстинкти все още ги караха да продължават да се борят. Най-старият императив на постоянната вълна е оцелявай. Затова бяха тук. Също като мен. Но аз не можех да си позволя да бъда търпелив. Обърнах се с гръб към нея и настоях. Моля ви, госпожо, само погледнете това. Тя вдигна очи, уморена и вероятно замаяна от дългите часове, прекарани в импровизираната клиника. Понечи да ме отреже, но думите замряха на устните й. После примигва и изкрещя. Някой да ми помогне. Бързо. Имаме поглъщач. Последвалите събития бяха шантави, изпълнени с лудо бързане, паника и примирение.
Приличаше на сцена от стара драма за военно-полева болница, осъвременена с участието на автомеханици по време на рали. Лежах по корем на някаква маса и сякаш в мъгла чувах как останалите около мен се суетят с подръчни нестерилизирани инструменти. Глиноят. По дяволите, виж само как се движи, проклетникът. Внимавай, голяме. Ето ти щипците. Опитай се да го хванеш целия. В този щат поглъщачите са незаконни. Можем да измъкнем пари за цял месечен найем от копелето, което го е използвало. Просто го хвани преди да изял нещо жизнено важно. Виж, мъчи се да стигне до централните ганглии. Мамка му. Чакай малко. Пипнах го. Господи, виж го само, проклетника. Какво би станало, ако харесваше истинска плът? Откъде знаеш дали не държат подобни неща в някоя тайна лаборатория? Стига с тази параноя. Хенчмановият закон. Млъкни и затвори това отвратително нещо в стъкленицата. Сега някой да ми даде чаша пластир. Ганглиите са непокътнати. Мисля, че можем да го закърпим. Не зная. Раната е прекалено дълбока, а зеленият е твърде млад. Може би трябва да направим един бърз тест на мотиваторите му. Имах чувството, че се намирам някъде отстрани. Наистина, инхалаторът спря болката, милостив аспект в устройството на дубалите, както го изисква законът. Това също така обяснява защо има толкова малко подобни клиники. За първи път попадах на такава. Доколкото знам, всъщност идеята е напълно безполезна, да се хабят усилия за спасяването на същества, които така и така ще живеят само още няколко часа. Повечето хора просто не виждат смисъл в това, също както и в еманципацията на дубалите. Но ето ме тук. Борещ се за оцеляването си и благодарен за помощта. Както вече казах, индивидуалността на дубала почти винаги се основава на неговия архетип. Почти винаги. Може би дойдох тук тъкмо защото съм Франки. Защото вече не споделям мрачния стоицизъм на Албърт. По-точно, не напълно. Както и да е, операцията бе много по-кратка от операция на истински човек. Няма нужда да се безпокоиш за инфекции или лекарски грешки. Не можех да се възхитя на екипа доброволци, справили се с импровизирани и отдавна изхвърлени от пазара средства. След 10 минути седях на една стара дървена пейка в черквата сред останалите ярко оцветени пациенти и бездомници и пиех нектар мокси, докато антидотите потушаваха страничните действия на болкоуспокоителното. Под написан на ръка надпис в помощ на умесените на старата катедра на проповедника стоеше обезобразен пурпурен дубъл и четеше на глас от един лист, който държеше в здравата си ръка. Не човекът е онзи, който може да поставя граници или да определя какво е душата. Някога човешките същества, също като децата, са се нуждаели от прости приказки и наивни представи за истината. Но в днешните поколения Великият Създател ни позволява да поемем инструментите му и да разтворим чертежите му, подобно на чираци, готвещи се да заработят самостоятелно. По някаква причина той ни е позволил да научим основните закони на природата и да започнем да се ровим в делата му. Този факт е толкова силен, колкото всяко едно откровение. О, в чиракуването и в силите, които идват с него, има нещо неудържимо и опияняващо. Може би след време то ще се окаже добро дело. Но това не ни прави всезнаещи. Все още не. Повечето религии се придържат към мнението, че безсмъртната субстанция остава в истинския човек, в оригиналното тяло, когато се прави копието. Дубликатът голем е само машина, нещо като робот. Мислите му са проекции, сънища, пратени във временна черупка, за да изпълняват различни задачи. За да могат амбициите ти да се осъществят. За голема отвъдният живот настъпва единствено с сливането с оригинала му. Също както един ден оригиналът се слива с Бог. По този начин старите религии отхвърлят съмненията и моралните колебания относно създаването на разумни същества от глина. Но нима малка част от безсмъртната душа не се прехвърля всеки път, когато създаваме копие? Нима не продължаваме да чувстваме страст и болка, докато носим тези недълговечни тела? Дали в рая няма място и за нас? Ако няма, може би трябва да се намери. Проповедта продължаваше. Аз се мъчех да се съсредоточа. Отново видях символа на розетата над главата си, този път на витражен прозорец, остъклен само наполовина. В единия му ъгъл няколко повредени дубела слагаха следващото листо на цветето. Погледнато само, листото приличаше до някъде на риба.
Винаги съм мислил, че хората, които се грижат за храма, са свързани с самодоволните идиоти, демонстриращи пред универсални пещи, подобно на онзи зелен на плажа. Че са така наречените манципати, борещи се за граждански права на добалите. А може би религиозният аспект беше във връзка с другите демонстранти. С консерваторите, според които дублирането е оскърбление към Бог. Но нито едно от двете не ми изглеждаше вярно. Те не искаха равни права, а само състрадание. И спасяване на частица душа. Добре, значи може да бяха искрени смахнати. Реших да помоля Нел да направи дарение на ефемералите, стига и Сталбърт да не наложи вето. Трябва да се махна от тук веднага, щом съм в състояние да стоя на краката си и да намеря някое тихо местенце, за да направя този запис. Може би Ал и Клара ще го изслушат и ще обсъдят някои нови идеи. Това е достатъчно безсмъртие за мен. За един Франкенштайнов мутант. А сега е време да се захващам за работа. Може и да не съм истински дубликат на оригинала си, но все пак и двамата имаме общи интереси. Трябва да науча някои неща преди да изчезна. 9. Спящият се пробужда. Или как и Сталбърт разбира, че може да разчита единствено на себе си. Дори в миналото е било естествено от време на време да се чудиш дали си истински. Най-малкото е било естествено за дзен учителите и колежаните второкурсници. Днес тази мисъл може да те споходи в разгара на изпълнен с ангажименти ден. Докато тичаш по задачи и решаваш делови въпроси, направо забравяш от коя точно маса си станал тази сутрин. Не ти остава нищо друго, освен да вдигнеш ръка и да провериш цвета й, или пък леко да се ощипеш. Най-лошо е когато сънуваш. Добалите почти никога не спят. Затова самият факт, че сънуваш, би трябвало да е достатъчно убедителен. Би трябвало. Кошмарите обаче си имат своя собствена логика. Можеш да се мяташ в леглото, ужасен, че ти всъщност не си истинският ти. А някой друг, който е същият като теб. Мозъкът ми все още работи на пресекулки, когато за щастие ме събужда второто обаждане на Риту Махарал. Клара би казала, че това ми се е отразило добре, само старомоден киберидиот може да вярва, че е в състояние да пренебрегне слънцето. Дотътрих се до кабинета си и проверих разчета на добалите, за да видя какво са свършили. Ако сиф номер едно бе изчезнал, в бюлетина можеше да е останала някаква следа. Или пък някой от другите можеше да се е отправил към имението на Каолин. Примигнах срещу ярките символи, неспособен да повярвам на очите си. И при трите дубела примигваше кехлибарената аларма недостъпен изолиран. Нел, можеш ли да обясниш това? Само отчасти. Сиф номер едно изчезна преди по-малко от час в имението на Вайсенеас Каолин. Това вече го зная. А знаеш ли, че току-що са открили идентификационния му имплант в затворен район, достъпен само за най-доверените служители на Каолин? Адвокатът му иска да знае какво е правил дубълът ти там. Откъде да знам, по дяволите? Само като си помислиш колко хубаво беше започнал денят. За сега, остави този въпрос. Какво е положението с сиф номер 2? Току-що пристигна кодирано съобщение. Сивият е минал в автономен режим и няма да се върне. Слисах се. Какво? Без да се консултира с мен? Винаги си се придържал към правилото да даваш на сивите си свобода на действие. Така е, но защо? Копието е получило предложение за доходна работа за консорциума, управляван от Джини и Ноам Мейкър. За да се избегне сблъсък на интереси с другите ти случаи, разследването трябва да се проведе в условията на секвестирана осведоменост. Какви условия? Поклатих глава. А, ясно, имаш предвид да не казвам на самия себе си. Не мога да сваля спомените му, нито пък да разбера какво прави в момента. Това не беше първият път, когато мое копие поема за секретена поръчка и се заема по свое усмотрение да ми осигури бърза печалба. Получавал съм много добри хонорари за случай, чиято същност никога няма да науча дори клиентът ми да е бил удовлетворен от свършеното. Какво ли минава през главата ми, когато решавам да приема подобен случай? Тук, в истинското си тяло, не мога да си представя, че съм способен на подобна саможертва. Предполагам обаче, че нещо в характера ми при определени обстоятелства я прави възможна и дори предпочитана. Но при мисълта, че копието ми ме напуска, по гърба ми полазват тръпки. По-добре този сив да внимава, тихо казвам аз. Нямам никакво доверие на маестрата. Дубълът знае, че Ломмейкър е способна на пъклени дела.
Искаш ли да ти пусна съобщението? Профилите на гласа варират от предпазлив до параноичен. Трябва ли това да ме успокои? CV-те ми копия са изключително добри. Дори преди няколко години бях поканен да участвам в съвместна разработка на хора, които впечатват особено висококачествени големи. Значи ли това, че трябва просто да свия рамене и да приема ситуацията? Ако не можеш да се довериш на собствения си CV, тогава на кого? Добре тогава, кажи ми какво е станало с зеления. Къщата не прилича на нищо. Мръсни чинии, пълни кофи за буклук. Той къде е? Вместо отговор Нел прехвърли телефонния образ на стената. Внезапно блесна посредствена версия на собственото ми лице, подобно на грубо моделирано тесто, отцветено в нещо, напомнящо умиращ хлорофил. Здрасти, аз самодоволно махна с ръка създанието. Зад него се виждаха занемарени сгради, най-вероятно се намираше някъде в стария град. Току-що приключих с диктовката на пълния си отчет, който ще ти пратя след минута. Но чуй първо съкратената версия. Ти се издъни, Албърт. Не трябва да впечатваш уморен до смърт, както беше тази сутрин. Винаги си вадил късмет, но този път успя да създадеш франки. Зеленото лице замълча, за да мога да възприема новината, това ми изглеждаше хем познато, хем някак си странно. Не мога да кажа със сигурност дали аз се усмихвам по този начин понякога. Искаш ли да знаеш какво е да си копие мутант? Знам, че си любопитен, за това ще ти кажа. Абсолютно шантаво е. Сякаш аз съм си аз. И не съм аз. Едновременно. Знаеш ли какво имам предвид? Естествено, че не знаеш. Както и да е, важното е, че днес няма да ти мия чиниите и да ти чистя къщата. Но не се тревожи. Не е нужно да звъниш на ченгетата или на санитарните служби. Не съм обществено опасен. Нито пък лут. Просто имам някои свои интереси, това е всичко. Ако имам възможност, ще ти пратя последен отчет преди да ми изтече срокът. Предполагам, че дължа поне толкова на създателя си. Благодаря, че ме направи. Надявам се да те видя. Зеленият дубъл трепна и се изключи. Зяпах празната стена, докато Нел най-накрая не наруши мълчанието. Доколкото знам, това е първият ти Франкенштайнов дубликат. Искаш ли да ти запиша час за медицински преглед? Тази седмица има намаление. Поклатих глава. Чу го какво каза. Просто бях уморен, това е всичко. Тогава да пусна ли обява с идентификатора му? За да може всеки малоумен ловец-фетишист да се упражнява в стрелба по него ли? Нещастното създание изглежда безобидно. Само че се питам. Възможно ли бе същият ефект да е повлиял и на сивите, които впечатах сутринта? Те са направени от по-висококачествени заготовки и времето за сканиране бе по-дълго. Но щом и двамата са недостъпни, какво друго ми оставаше, освен да разчитам на късмета си? Нямаше много ново за научаване от доклада на зеления, освен живописните инциденти на плажа и онази черква, в която поправят големи. Интересно и драматично, но нищо съществено. След като се запозна с положението на дубалите, да се залавяме за работа, обади се Нел. Трябва да обърнеш внимание на няколко текущи дела. Освен това Риту Махарал очаква да й се обадиш с предположение за фаталния инцидент с баща й. Кимнах. Нещата винаги са прекалено много, за да се справя с тях самичък. Извади един специалист, наредих аз. Абаносов. Първо качество. Ще го впечатам още сега. Абаносовият е вече подготвен. Хранилищният отсек изсъска и от него сред тежка пара се появи свежа заготовка. Кожата й бе черна и лъскава като огледало. По-скъпи от качествените сиви, абаносовите са оборудвани с възможност за интензивна концентрация и усилване на професионалните качества в продължение на пълни 24 часа, при условие, че оригиналът вече притежава подобни качества. Това може да обясни защо абаносовите не се срещат толкова често, колкото прелъстителните бели. Целодневното интензивно удоволствие може да бъде също тъй уморително за прехвърляне, колкото и денят, прекаран в усилена работа. Но все пак повечето хора са много по-податливи на удоволствията. Пещта беше готова. Записващите устройства очакваха главата ми. Най-напред обаче трябваше да се успокоя. Загубата на връзка с два масиви сама по себе си е достатъчно лошо нещо, но един от зелените ми да се окаже франт? Този безпрецедентен случай ме бе разтревожил. Дали бях отпочинал достатъчно, за да не се случи подобно нещо отново?
Обърнах гръб на копира, отворих задната врата на малката си къща и излязох в градината. Топлите слънчеви лъчи по лицето ми помогнаха много. Както и миризмата на растенията. Отидох до любимото си дзен лимоново дърво, откъснах един мъничък плод и с помощта на ножчето за хартия отрязах малко от единия край и поръсих китките си с сока му. Ароматът изпълни ноздрите ми и затворих очи, за да изхвърля всички мисли от главата си. Скоро самоувереността ми се възвърна. Хайде отново на работа. Положих глава между сензорите и мислено дадох знак за начало. Сканирането щеше да е продължително и основно и може би щеше да отнеме 10 минути, затова се опитах да стоя отпуснат и неподвижен, докато деликатните пръсти започнаха да ровят в мен предимно в главата ми, но също така и в сърцето, черния дроб и гръбначния мозък, копирайки постоянната ми вълна и отпечатвайки образа и в лежащата до мен глинена фигура. Всичко изглеждаше съвсем познато, подобно на стотиците други впечатвания. Но същевременно сега съвсем ясно усещах и подсъзнанието си, отделни вълнички от емоции и фрагменти от спомени, които впечатването извличаше от едно ниво под ясното съзнание. През мен преминаха вълни от смътно усещане за свързаност, чувства, които Уилям Джеймс Звезда е нарекал религиозен опит преди човечеството да се научи да преобразува духовния свят в поредната област на технологичното познание. Звезда Уилям Джеймс 1842-1910, американски психолог и философ, последовател на прагматизма, Б. П. Р. Съвсем естествено бе разпокъсаните ми мисли да се въртят около зеления. И особено около времето, което бе прекарал в храма на ефемералите. Очевидно там имаше нещо повече от група смахнати, поддали се на алтруистичните си импулси да помагат на повредените еднодневки. Зачудих се. Какво става с душата на дубъла, който е лишен от спасението си, който никога няма да бъде прехвърлен в истинския аз, който го е създал? Въпросът винаги ми се е струвал метафизичен и безплоден, с изключение на трите мяза, които днес се бяха сблъскали с тази ситуация. А какво става, когато умре оригиналът? Някои религии твърдят, че съществува последно прехвърляне, което слива цялата ти жизнена енергия с Бог по почти същия начин, по който големите ти изливат спомените си в теб в края на деня. Но въпреки страстните купнежи и добре финансираните частни изследвания никой не е намерил доказателство за подобен трансфер в някакво архетипно същество от по-висш тип. Доста обезпокоителни мисли. Опитах се да се отърся от тях и просто да оставя апаратурата да си свърши работата. Но секунди по-късно Нел ме прекъсна с спешно обаждане. Отвай се не аз Каолине, каза компютърът ми. Не разполагаш с работещи копия. Искаш ли да отговоря аз чрез аватар? Някаква си груба софтуерна симулация да поздрави трилионер? Чак трепнах при тази мисъл. Все едно да го обидя с записано гласово съобщение от типа в момента ме няма, оставете съобщение. Свържи ме, наредих аз. Денят се очертаваше като страхотен. Пред мен се появи познатото изображение на магната, строен, с гъсти вежди, седнал в спретнат кабинет с украсен с скулптури фонтан зад гърба му. Почти седнах от изненада, беше кафяв. От светлата северноевропейска разцветка. Заслужаваше си прекъсването на сканирането, за да посрещна оригинала както подобава. Тогава забелязах блясък. Кратко, почти неуловимо отражение на брадичката му. Един неспециалист би могъл да се подведе от грима, но аз вече знаех, че пред мен е поредният голем, напудрен като човек. Не е незаконно, вкъщи имаш право да носиш какъвто цвят ти хрумне, стига да не извършваш някаква измама. Останах легнал и тетраграматронът продължи да пресява и да впечатва дубликат на душата ми. Господин Морис. Доб Каолин, отговорих аз, за да му дам да разбере, че съм забелязал аматьорския грим. Той остана за малко неподвижен, след което съвсем леко кимна. В края на краищата аз бях истинският човек в този разговор. Виждам, че впечатвате, сър. Желаете ли да ви звънна отново след час? Както и по-рано, начинът му на говорене ми се стори малко старомоден. Но можеш да си позволиш подобни превземки, ако си богат. Извършвам дълбоко сканиране, но едва ли ще ми е нужен цял час, усмихнах се, но главата ми остана съвсем неподвижна сред пипалата. Мога да ви се обадя след десетина. Няма да отнеме повече от минута, прекъсна ме дубълът. Искам да дойдете и да работите за мен. Още сега. На два пъти по-висока тарифа от обичайната.
Очевидно очакваше да скоча на секундата и да приема без никакво колебание предложението му. Странно. Нима това бе същият човек, чието адвокати ми бяха пратили заплашителна нота, защото открили идентификационния имплант на изгубения ми сив дубликат в забранена зона? Онзи Каолин, който не би ми позволил да пратя свое собствено копие да разследва изчезването? Ако има нещо общо с трагичната смърт на доктор Махарал, знаете, че вече съм нает от дъщеря Морито. Приемането на вашето предложение би могло да доведе до риск от сблъсък на интереси, освен ако не се уреди нещо по-специално. Да се уреди нещо по-специално би могло да означава да пращам още сиви, които никога да не се завърнат. От тази мисъл, смесена с обърканите усещания от впечатването, ми се догади. Дубълът на Каолин примигна, след което погледна някъде настрани. Може би получаваше инструкции от архетипа си, истинския богаташ отшелник. Започна да ме изгаря любопитство. За магната се носеха какви ли не слухове. Някои от най-шокиращите го описваха като ужасно деформиран от някаква рядка болест, продукт на генното инженерство в собствените му лаборатории. Уверих се, че разговорът се записва с най-висока степен на сигурност. Клара сигурно щеше да поиска подробности, когато се върнеше от войната си. Кафявият голем отхвърли възражението ми. Става въпрос за чисто технически подробности. Ще работите по същия случай, но аз ще платя за изключителните ви услуги, за да спестя на горката Риту разходите точно в този скръбен за нея момент. Изключителни услуги звучеше малко като преиначен вариант на предложението да положа верноподаническата клетва. Вярно е, винаги мога да намеря място за повечко пари. Но светът не е само пари. Обсъдили ли сте тази идея с Риту? Дубълът с цвят на плът замълча и отново се консултира с някого извън екрана. Поради неотдавнашния трансфер на паметта това копие сигурно знаеше за мен само онова, което му е било казано. Не, но съм сигурен, че ще намери предложението ми за... Както и да е, тя вече ми предплати за днес. Защо не изчакате да видите до какво заключение ще стигна? Утре можем да поговорим отново. Да извадим всичко на масата. Достатъчно честно ли ви се струва подобно предложение? Каолин очевидно не бе свикнал с отказите. Господин Морис, има някои усложнения, за които е по-добре Риту да не научава. Хе-ме, имате предвид смъртта на баща й? Или отвличането на моя сив? Платиненият дубъл се намръщи, бе разбрал грешката си. Сега се намираше на границата да ми даде възможен повод да го дам под съд, стига да реша. Тогава до утре, каза той и отсечено кимна. Образът изчезна и аз се изсмях, след което с въздишка затворих очи. Може би щях да успея да приключа впечатването на спокойствие. Уви. Сега, без да бъда разсейвай от телефона, отново се потопих във вихъра на пресяването на душата ми. Емоционални потоци и проблясващи спомени, повечето от които прекалено кратки, за да бъдат различени, продължаваха да извират от тъмното убежище на подсъзнанието. Някои от тях бяха свързани с миналото, други ми се струваха като спомени от бъдещето. Ставаше ми все по-задушно, особено когато пипалата на перцептрона влязоха и в двете ми ноздри за последната и най-дълбока фаза на впечатването, онази, която наричат вдъхване на живот. Не отново се намеси. Получи се още едно обаждане от Малахай Монтморилин. Това вече преля чашата. Почти задушен от пипалата, успях да измърморя. Не мога да слушам бълнуванията на Пал точно сега. Но той много настоятелно. Казах не. Използвай си проклетия аватар. Каквото и да е. Просто го дръж на страна, докато си свърши работата тази вечер. Може би не трябваше да бъда толкова груб. Същото силно чувство можеше да премине и Лабаносовия. Както и да е, не можеш да промениш горкия Пал. Но точно в този момент нямах време за смахнатите му идеи. Понякога просто се налага да се съсредоточиш върху текущата работа. 10. Дом за големи. Или как на сив номер 2 му се очертава да се забавлява повече, отколкото всъщност му се иска. Дъгоцветният салон има ретро име и модерна клиентела. Щом минеш под мигащия надпис забранено за оригинали, оставащ с чувството, че си попаднал в някакъв кошмарен научно-фантастичен филм от 20 век, натъпкан с лудуващи мутанти и похотливи андроиди. Естествено архитата не припарват тук не само заради надписа. Истинската плът не би могла да издържи разтърсващите ритми, разнасящи се от вибриращия дансинг.
Стъкато стробоскопи хвърлят волтови дъги, които биха накарали оптичните неврони да се гърчат. Атмосферата, сгъстена от саждите на 100 димящи комина, би покрила белите дробове с съвсем истински тумори. Въздухът, приятно тонизиращ за дубалите, трябва да мине през филтри преди да попадне в вентилационните шахти. В дните, когато хората са разполагали само с едно тяло, съботната вечер е била нещо специално. Днес подобни места работят непрекъснато, дори във вторник след обед, винаги, когато могат да дойдат нови дубали, специално приготвени за груби удоволствия в пещите на собствениците си, украсени с всичко, от индийски одежди до море от татуировки, които превръщат кожата в замъглено произведение на изкуството. Някои идват оформени като крещящи сексуални карикатури или са снабдени с подигравателни страхотии като остри като бръснач ногти или челюсти, от които капе киселина. Желаете ли преглед на главата? Червената разпоредителна зад брояча ми поднася гореща пластина. До гардероба са подредени замразителни кабини. Пластината за краниално запаметяване допълнително гарантира, че бурните, изпълнени с болка спомени, ще бъдат запазени на сигурно място за по-нататъчна консумация. Не, благодаря, отговарям аз. Да, признавам, че на времето често се навъртах на подобни места. Но кой в наше време не минава през младежките си години, без да вкуси от хедонизъм, който би накарал и самия Нерон да се изчерви от срам? Защо пък не, щом единственото нещо, което ти остава, са спомените, а дори и те са само опция. Нищо от онова, което се случва с дубъла ти, не може да ти навреди лично, нали така? Разбира се, ако не обръщаш внимание на някои слухове. За мнозина свалянето на спомени, прекалено груби за обикновената протоплазма, се е превърнало в нещо като наркотик. Особено за безработните, пилеещи парите си, за да се отърват от досадата на съвременния живот. Моля, изчакайте там, Дуб Морис. След малко ще дойда при вас. Изтръгнат от мислите си, вдигам очи към водача си, също червен женски дубъл. Думите й се чуват изненадващо ясно на фона на заобикалящия ни рев. Звуковите регулатори в стените образуват канал, за да могат думите й да достигнат до ушите ми. Техническо чудо, с което трябва задължително да разполагаш, ако желаеш да притежаваш подобно място. Извинете. Къде трябва да ви изчакам? Червеният голем на царица Ирена посочва към дансинга и ямата на злобата. Този път виждам празна маса с мигащ надпис запазено. Толкова много време ли ще отнеме? Не разполагам с цял ден. Тези думи имат особено значение за създание като мен, обрекло се на смърт за доброто на онзи, който ме е създал. Но водачката ми само свива рамене и тръгва през тълпата да уведоми сестрите си, че наетият шпион и не пристигнал. Защо ми е да посветя оставащите ми 11 часа на хора, които не ми харесват, във вършене на работа, от която не разбирам? Ще избягам. Улицата е само на няколко метра. Но ако избягам, къде ще ида? И Сталбърт ще ме накара да прекарам цялото оставащо ми време в съда и да отхвърлям исканията на маестрата за неустойки поради неизпълнението на договора. Освен това сигурно ме следят с насочен лъч. Виждам още тъмно-червени копия на същата жена, които сервират питиета, бършат разсипани по масите и податечности и измитат части от счупени клиенти. Някои от тях хвърлят погледи към мен. Ще забележат, ако се опитам да се измъкна. Тръгвам към масата през истински майлстриом от шум. Жив шум, който сграбчва тялото ти като преситен любовник и пречи на всяко твое движение. Не си падам по тази музика, но живописните танцори я харесват и се хвърлят в френетични стълкновения, за каквито не можеш и да си помислиш, ако си отплът. Навсякъде летят парчета глина, подобно на пръски от гранчарско колело. Заклетите купонджии си имат поговорка, ако дубълът ти се е върнал вкъщи цял, значи не си изкарал особено добре. По край стените са разположени сепарета. Мнозина са се разположили около открити маси, проектиращи крещящи холоизображения, въртящи се абстракции, от които ти се завива свят, или стриптизьорки, танцуващи около пилони. Някои привличат погледа въпреки волята. Промъквам се сред тълпата и минавам ръба, където звуковите регулатори се припокриват и заглушават всички звуци до шепот, излизащ сякаш от тапициран ковчег. От всякъде се чуват откъслечни части от разговори. Тя значи била този червей, дето се катери по крака ми. Гледам и виждам, че накрая му се мъдри ухиленото лице на Джоси.
Значи имам около 3 секунди да реша дали ми праща отрова или извиненията си. Видя ли го ситния? Комисията най-накрая прие работата ми, но ми наложиха глоба за перверзия заради садистична тематика. Ама че нахалство. Обзалагам се, че никой от онези стари чучела дори не е чувал за Дюсат. Уф! Опитай това. Не ти ли се струва, че бензолът е разреден? Още една стъпка и излизам от района на минимума. Олюлявам се от внезапно връхлетелия ме с удвоена сила рев. Разнасят се писъци от ямата на злобата, където нафукани хлапети и седялкат един друг, а други клиенти се предлагат като награди за победителя. Последният победител стои над пищящата си жертва, скръстил пред гърдите си двете си оръжия, приличат на въртящи се коси, които пръскат ензимни съсиреци върху ликуващата тълпа. Залозите се плащат с проблясване на очни импланти или пачки изрисувани червени банкноти. Сред морето от ярко отцветени кожи можеш да забележиш как отнасят повредените добали до обществените пещи срещу сумата от 20 долара. Триумфиращият победител се обръща и погледите ни за миг се срещат. Усмивката му замръзва, може би ме е познал. Не си спомням да съм виждал точно това псевдолице. Връзката продължава само миг, след което той отново се обръща към почитателите си. Подобна победа сигурно би му осигурила позицията на вожд в някое първобитно племе. Е, сега поне има своя миг на славата. Естествено професионалист, като моята Клара би схрускал подобен смотаняк на закуска. Но точно сега тя се занимава с по-смислени неща и отбранява страната си на фронта, намиращ се на 200 клика от тук. Когато сядам, светлинният надпис запазено изгасва. Чудя се как ли върви войната на Клара. На част от мен и призлява при мисълта, че никога вече няма да я видя. Макар че естествено ще я видя, след като едната или другата армия победи. Или когато се сключи примирие за уикенда. По-добре и Сталбърд да бъде нежен с нея, че иначе ще се върна от каквото е там мястото, където отиват големите, и ще му дам да разбере на тоя проклет късметлия. Какво да бъде? Пита една сервитьорка. Специален модел. Напомня на останалите копия на Ирена, но е по-съблазнителна. Ръцете й нарочно са по-големи, за да може да носи подносите. Само пепсидоид. След. Тук е горещо и малко подкрепене с електролити няма да ми навреди. За сметка на Ломмейкър. Оказва се, че се намирам до друга звукова преграда. Ако се наведа на една страна, главата ми попада в зона на относителна тишина, която отсява гърмящата музика и неистовите бойни крясъци. До мен отново достигат фрагменти от разговори от съседните сепарета. Какво пушиш? Кози дърдонки? Мога ли да помириша? Чули, че са затворили стегнатото махало? Здравните служби открили в филтрите Цхаймер вирус. Дубълът ти го пренася в къщи, бам! После оригиналът ти се лигави в лудницата. Страхотни фасетъчни очи. Добре ли се вижда с тях? Долитат и стонове на изкуствена страст. През мъглата зървам двойки и тройки, гърчещи се в нишите. А ако случайно устройството на тялото ти не подхожда на партньора ти, съдържателят винаги може да ти заеме нужните адаптери. Млъквай, обръщам се към масата, която издига перде от фонов шум, за да заглуши глъчката наоколо. Дай ми новините за войната. Коя война? Разнася се глас. Базиран на силикон, а не на глина. Нужни са му подробности. В момента лигата има 5 големи и 97 по-маловажни срещи на цялата планета. Така значи, с кого ли се сражава Клара тази седмица? Трябваше да обръщам повече внимание на класиранията. Ако това беше спортен бар, сблъсъците щяха да се показват на огромен екран 24 часа в денонощието. Хехме, опитай най-близките до града военни зони. Международният бой на район Джеси Хелмс е на 254 км в посока юг-юго-исток. Тази седмица там се играе реванш между Тихоокеанската екологична зона на Съединените американски щати и Индонезийския консорциум по залесяване. Предмет на спора е правото на събиране на айсберги в антарктически. Точно това. Как се представя отборът на ТЕС? На масата се разстила холо изображение, което започва да се увеличава към изгорял от слънцето планински район, отбелязан с резки граници. Отвън, след покрития с палми ваканционен оазис, се намират защитените пустинни плата. Вътре, издобчено и разкъсано парче от майка Гея, пожертвано в името на останалата част от планетата. Огромен братовчет на дъгоцветния салон,
където човешките амбиции са канализирани в името на много по-сериозни залози. Тихоокеанските сили имат значителни териториални придобивки след кампанията в понеделник. Жертвите са малко, но ИКС подаде искове за глоби, които могат да отменят придобивките. Гледната точка се спуска към земята и пред мен започват да играят мънички искри. Изглеждат съвсем безобидни и игриви, докато не разпознаеш в тях масирани ракетни атаки и ожесточени лазерни удари. Клара работи в света на страховити машини убийци, които биха всели ужас, ако успеят да се измъкнат от военните си зони. Разкъсвам се между желанието да увелича изображението към фронтовите линии или да го насоча към оградение от дървета оазис. Само. Внезапно някой минава през тънкия параван и закрива половината от холо изображението. А, значи това си ти. Пред мен застава някаква висока фигура с змийска кожа. Ама че приятна среща. Това е гладиаторът, когато бях видял да ликува над жертвата си в ямата на злобата. Навежда се към мен. Пурпурните му ръце все още са покрити с рядка глина, сякаш е някакъв освирепял гранчар. Как успя да се измъкнеш от реката? Изведнъж разбирам, че това е гаменът, който се изпречи на пътя ми с нощи при площад Одеон. Само че тогава той бе архи, аз, зеленият, който отчаяно се опитваше да избяга от жълторите на бета. Каква река? Да се правим на ударени. Какво ви кара да мислите, че съм ходил да плувам? Или че изобщо се познаваме? Бойният му дубъл не е направен за изтънчени разговори. Лицето се сковава, щом разбира, че току-що се е издал. След това свива рамене и явно решава, че няма защо да се притеснява какво разкриват думите му. Помниш ме, изръмжава той. Видях те как скачаш. И зная, че си успял да се добереш до вкъщи. Знае ли? Откъде? Няма значение. Според една съвременна мъдрост никога не трябва да се изненадваме, когато изтича някаква скрита информация. Никоя тайна не може да се запази дълго време тайна. Да видим дали е способен да оцени сарказма. Голем да върви по дъното на реката. Ама че история. Всеки, който направи подобно нещо, ще стане градска знаменитост. Може би трябва да опиташ някой път. Не се хваща. Задържах проклетата ти ръка. Изпекох я да стане твърда. Искаш ли си я? Не мога да се сдържа да не се усмихна при спомена за физиономията му, когато го оставих да стои на площада, стиснал отрязаната ми китка. Единственият радостен спомен от отвратителния дубъл ден. Задръж си я. Сложи я във витрина, ако искаш. Той се намръщва. Ставай. Вместо това аз се прозявам и се протягам, поза и печелене на време едновременно. Храбростта е нещо, което зависи от обстоятелствата. Ако това мое тяло бе направено за купонясване, щях просто да се хвърля отгоре му и да се опитам да му видя сметката, пък каквото ще да става. И Сталбърт, пред когото има още толкова дълъг живот, би побягнал от кретена, без да се засрами ни най-малко. Моите възможности обаче не са толкова блестящи. Аз съм сив сирак без шанс за континуитет, но има някои нещица, които бих искал да разгадая в оставащите ми часове. С две думи, надявам се някой от служителите да дойде и да го разкара. Уви, наблизо няма нито една червена ирена. Ставай, казах. Изръмжава побойникът и се приготвя да нанесе удар. Мога ли аз да избера оръжията? Питам внезапно. Колебание. Не може просто да ме разкъса на парчета, щом съм го обърнал на въпрос на чест. Нали разбирате, дуелите си имат правила. И зрители. Разбира се. Моля. И посочва към ямата на злобата, настоява да вървя пред него. Трябва да се измъкна преди да стигнем до там. В джоба си имам някои неща малък резач и киберскоп, но той няма да повтори грешката си от снощи да ми позволи да нанеса изненадващ удар отблизо. Къде по дяволите са седянали домакините ми? Ако знаех, че са толкова немърливи, до сега да съм изчезнал, щях да си плюя на петите. Може би да отида при Пал. Да предупредя Албърт за в бъдеще да се пази от маестрата като от чума. Заобикаляме маси, огрели с блестящите си холоси и крещящо ярки лица. Нито един познат в тълпата младежи. А пък и спътникът ми сигурно е от постоянните посетители. С всяка следваща стъпка сгъвам коленете си все повече и мислено подготвям ензимния приток. Забавям крачка, сякаш започвам да размислям. Както и се надявах, моята немезида ме блъска в гърба. Хайде! Оръжейната е точно нап. Нямам никакъв шанс срещу свръхвъзбудените му рефлекси.
Вместо да се извъртя и да се блъсна в него, скачам настрани и нагоре, приземявам се на близката маса и изритвам чашите през двете холограмни стриптизьорки, въртящи бедра в някакъв еротичен ритъм. Струва ми се, че той извиква, но не съм сигурен. Клиентите също надават ядосани викове и посягат към мен, така че скачам отново. Политам към съседната маса и този път кацам право сред бушуващ водовъртеж от виртуални коси, въртящи се като някакво лично торнадо на самата смърт. Образът е толкова реалистичен, че се свивам в очакване да ме направят на кайма. Но тялото ми минава през холограмата, още клиенти надават яростни викове, под краката ми хрущят разбити чаши. Нечи ръце ме хващат за глезена, нанасям ритник с извъртане и отново съм свободен. Светлинната буря заслепява и мен самия. Едва успявам да различа следващата си цел, маса, на която плавно и примамливо се върти земното кълбо. Приклявам. Но внезапно силен удар разтърсва неустойчивата ми платформа и осуетява скока ми. Блъсвам се в ръба на масата и превит от болка се търкалям сред столове, ритащи крака и изпочупени бутилки. Получавам жестоки удари в лявата си страна и изревавам. Моят палач или някой вбесен посетител? Не си правя труда да проверявам и запълзявам назад като рак, като същевременно се мъча да измъкна от джоба си резача, прекалено малък, за да ми послужи като оръжие. Охо! Бутуши насреща ми. Множество бутуши. Повикал е приятели. Навеждат се и гледат под масите. Всеки момент. Ръката ми напипва основата на масата, закрепена за пода с три тежки болта. Да ги отрежа? Защо пък не? Започва се. Масата се заклаща. Накланя се. Дръж. Сега изтласкай нагоре. Краката рязко отскачат назад. Не е кой знае какво оръжие, но холосът продължава да свети и сякаш размахвам нещо повече от обикновена маса за коктейли. Въртящите се изображения се изтеглят на цели 2 метра, подобно на някакви блестящи змии. Боздуган, направен от изпепеляваща светлина. Най-обикновена светлина, но ги кара да се свият. Впечатани се 2 променени души на пещерни хора, те виждат в нея пламтяща факла. Озовавам се в центъра на зона от респект. И чувам как някой от наблюдаващите викат за мен. Зървам смотаняка и приятелчетата му, облечени в обшити скабари кожи, сякаш те са измислили тази мода. Покъртително. Стискат юмруци и ръмжат. Само след секунди разумът ще надделее над пещерните инстинкти. Ще се нахвърлят срещу мен през студената светлина. А какво мога да направя аз, заобиколен от всякъде от зяпачи? Изведнъж звуците замират. Оглушителната музика изчезва. Гневните викове са заглушени. През свистенето на свръхучастеното ми дишане прониква допълнително усилен глас. Дуб Морис, ако обичате. Извъртам се и правя лъжливо движение към противниците си. Те отстъпват, може би за последен път. Очите им са гневно присвити. След това внезапно се отказват, изблъскани в страни от група новодошли, малки, но силни, въоръжени с звукови палки, за да разчистят тълпата. Червени женски дубали, заели се във дворя ред в клуба си. Крайно време беше. Докато отстъпва към ямата на злото, главният смотаняк ми хвърля последен поглед, изненадващо спокоен, дори малко развеселен и благодарен. Гърмящата музика засвирва отново. След малко дъгоцветния салон се връща към нормалния си ритъм. Една от ирените заканително размахва пръст. Дуб Морис, бъдете така добър да пуснете масата? За миг ми е трудно да се подчиня. Инстинкти, нали разбирате? Моля, никакви разрушения повече. Елате, роякът ви очаква. Холо изображението помръква и аз захвърлям импровизираното оръжие. Така значи? И никакво извинение, че са ме оставили на милостта на някакви идиоти? О, стига си недоволствал, Албърт. Не е нещо, което да заплашва живота ти. Водачката ми прави знак с червената си глава да я последвам към дъното на клуба, където се спуска плюшена завеса. Зад нея внезапно настъпва блажена тишина. Толкова приятна, че чак ми се завива свят. Нужни са ми няколко секунди, за да мога да мисля отново. Тогава. Чакай. Виждал съм тази стая и преди. По време на срещата в студио Нео една от ирените бе включена към екран, показващ цяло ято тъмно-червени дубликати, сновящи около една бледа фигура в живото поддържаща кушетка. Сега, отблизо, виждам истинската жена, лежаща с празен поглед сред въртящите се около нея миниатюрни копия. В устата й капе някаква течност.
механични ръце масажират крайниците й. Лицето, макар и отпуснато и безжизнено, очевидно е образец за всеки червен дубликат тук. Бръснатата й глава е увенчана с медуза от преплетени кабели, водещи към фризери и пещи с индустриални капацитети. Появява се едно прясно изпечено копие, все още светещо от пещта. Протяга се за момент, преди да посегне към хартиените си дрехи, след което тръгва да изпълнява някаква задача, без да получи каквито и да било инструкции. Междувременно от външния свят се връща друго. Залита, клетките му са почти напълно изтощени. Без никакви церемонии две от сестрите му сръчно му отрязват главата и я пускат нишата за прехвърляне на памет. По време на трансфера бледото лице на Архито за миг трепва. Употребеното тяло се праща за рециклиране. Някои предричат, че това е бъдещето ни. Когато си в състояние да произвеждаш безброй копия, годни да изпълнят всяка задача, издръжливото ти органично тяло ще изпълнява една единствена функция, ще е място за събиране и предаване на спомени, свещен затворник, подобно на мравката царица, а сновящите навсякъде работници ще водят истинския живот. Подобна перспектива ми се струва отблъскваща. Но същото са мислели и дедите ми за най-обикновеното впечатване. Думите големи дубъл са били епитети, докато не сме свикнали с тях. Кой съм аз, че да определям какво ще смятат за нормално бъдещите поколения? Добре дошли, Дуб Морис. Обръщам се. Стоящата срещу мен Рена е висококачествена сива, покрита с глазура в запазения тъмно-червен цвят. До нея стои другият дубъл, когато вече бях срещнал в студио Нео, Вайс Манюел Колинс с парираното лице, от което те заболяват очите. И наричате това добре дошъл. Бих искал да зная защо ме оставихте оттатък на произвола. Колинс вдига ръка. По-късно с въпросите. Първо да се заемем с поправките. Поправки ли? Поглеждам надолу и виждам нещо неприятно. Дълбоки разрези в лявата ми страна. Единият ми крак е разрязан до половината и тече. Под влиянието на ензимите не съм усетил почти нищо. По дяволите, с мен е свършено. Да не искате да кажете, че можете да поправите това. Основното ми чувство е вдървено любопитство. Елате, казва най-близката Ирена. Ще ви оправим за нула време. Нула време? Следвам я за Майен. За един дубъл нула време е твърде многозначителна фраза. 11. Призраци във вятъра. И Сталбърт прибягва до някои модерни трикове. Не можех да направя кой знае колко за липсващите си дубликати. Сив номер 2 бе минал на автономен режим. Не би могъл да се свърже законно с мен, а дори и да искаше, маестрата би могла да му попречи. Зеленият ми бе пратил една шантава декларация за независимост, преди да тръгне на където му видят очите. Нямаше и никаква следа от сив номер 1, изчезнал в имението на Каолин с духа на Йосил Махарал. Охраната на универсални пещи се бе заела да разнищи тази мистерия и претърсваше всяка педя за двата липсващи дубла. Не очаквах да постигнат нещо особено. Лесно е да измъкнеш тихомълком буца в кутия. Всеки ден камиони, куриери и пневматични тръби разнасят из града милиони такива, мумифицирани в керамопаковки. Още по-лесно е да се отървеш от мъртъв дубъл, просто изхвърляш останките му в рециклатора. Без идентификационния си имплант една купчинка голем тесто не се различава по нищо от всяка друга. А имах случаи за разследване, сред които и един, за който поръчителят, желаеше да ми плаща по най-високите тарифи. Риту Махарал желаеше да се заема с мистериозната смърт на баща й. Като негов законен наследник, тя имаше пълен достъп до цялата му документация, от полиците за получаване на кредити до списъка на обажданията на телефона му. Друго я, че стояха нещата с дейността му във връзка с работата в УП. Но когато Риту помоли Вайс Каолин за тези записи, магнатът все пак даде съгласието си, за да не я принуди да разгласи на всеослушание безумната теория, че баща е бил убит. Разрешителните пристигнаха малко след като бях приключил впечатването на Абаносовия си специалист, настроен да се съсредоточи напълно върху професионалните умения. Дубликатът моментално се хвана за работа, размахваше ръце и даваше бързи приглушени команди под диплите на чадора за виртуална реалност, потопен в свят от неудържими потоци информация и увеличаващи се образи. Целият логика и концентрация, Абаносовият щеше да поеме останалата част от работата ми и да ме остави да се съсредоточа върху една единствена задача, да открия къде е прекарал последните си няколко седмици Йосил Махарал.
Няма значение какво казват кибертърговците за хитроумните си търсещи програми. Извличането на информация е изкуство. Може и да живеем в прозрачно общество, но на безброй места стъклото на прозореца е заскрежено или изпотено. За да видиш нещо през тези петна, понякога е нужен и талант. Започнах с конструирането на дигитален аватар, проста софтуерна презентация на самия мен, който пуснах в мрежата на обществените камери. Макар и по-малко интелигентен от същество с постоянна вълна, аватарът имаше частица от моя опит, комбинирана с непреклонната решимост да открие всички образи, които Йосиф Махарал би могъл да остави, докато е пътувал из градските улици. Рито ми бе дала около 60 подходящи места, откъдето да мога да започна, места, за които се знаеше твърдо, че е посетил в точно определено време. Аватарът се насочи към тези пространство-времеви координати и се опита да последва учение от една записана сцена към друга. Постепенно картата започва да се запълва и да дава подробности за действията му през месеците преди да умре. Често този начин на търсене е достатъчен и сам по себе си. Малцина са онези, които имат дарбата да се изплъзнат от паяжината на обществените камери. За съжаление Махарал явно бе един от тях. Оказа се, че е способен да се измъкне винаги щом пожелае. Резултат от търсенето на аватара бе една графика, изпълнена с празни петна. Някои от тях продължаваха седмица или дори повече. Джобовете на Риту бяха дълбоки и тя искаше бързи отговори. Затова отправих искания за информация и от частните очи, които са много повече от обществените камери. Охранителни скенери на ресторанти, корнизни шпиони, новинарски боболечки, камери на аматьор-социолози, дори на любители на природата и на градски спортни клубове. Обърнахме се към всеки, който би могъл да засече Йосиф, когато се е намирал извън обсега на обществените камери. Тъй като Рито притежаваше авторските права на баща си, нямаше нужда да се плаща дори такса за воайорство. Малко от исканията бяха удовлетворени. Оставих аватара да се пазари и да избере достатъчно изображения, които да осветлят пътищата на Йосиф. Междувременно аз насочих вниманието си към сцената на смъртта му. Когато си извън града, сякаш попадаш на друга планета. Примитивен свят с огромни пространства, където образите са замъглени и дори ги няма. Освен ако не ти се случи да отидеш там лично и да използваш собствените си очи. Възрастен, ако някое дърво падне в гората и наоколо няма никого, то издава ли звук? Съвременно дете, зависи. Ще проверя дали някоя от тамошните камери не е снабдена с звукови или вибросензори. Хитро. Но всъщност, повечето места на Земята изобщо не са покрити от камери. Много по-лесно е да изчезнеш сред природата, далеч от всякакви следи от обитаване. За съжаление именно там Махарал бе прекарал последните си часове, а може би и дни. Започнах с полицейските снимки на мястото на катастрофата, те предлагаха невероятни холографски детайли в радиус от 200 метра около разбития автомобил на Махарал, голям шеф Форд Хънтсман с екстравагантен метанов двигател. Колата лежеше смачкана и наполовина изгоряла на дъното на едно дере. По това време на годината то пресъхваше, но гигантските свлечени камъни свидетелстваха за буйните потоци, които текат там през пролетта. Пустиня, мрачно си помислих. Защо е трябвало да се случи в проклетата пустиня? Отгоре минаваше виадуктът, откъдето колата на Махарал бе започнала фаталния си полет надолу. Предпазната мантинела приличаше на извита змия от разкъсан метал. Прекарах известно време в душене наоколо, като прескачах и интерполирах от една реща се камера към друга. Докато служебните коли идваха и си отиваха, група мускулести дубали се мъчеха да издърпат останките от начало с помощта на някакви хитроумни инструменти, но не след дълго ги захвърлиха и прибягнаха до груба физическа сила, за да успеят да освободят тялото на мъртвия учен. Пътят правеше рязък завой точно преди да стигне до това осамотено място. Следи от спирачки се пресичаха с мантинелата. Сякаш шофьорът внезапно бе разбрал какво го чака, макар и прекалено късно. Това, както и резултатите от аутопсията, бе убедило властите, че той просто е задрямал зад вулана. Трагедията не би се случила, ако бе използвал автонавигационната система на колата. Защо му е нужно на някого да кара нощем в неосветената пустиня, изключил всички предпазни средства? Защото автоматичното управление оставя следи, отговорих си сам на въпроса. Няма да използваш автонавигатора, ако се тревожиш, че те следят.
Сивият дубъл на Махарал беше признал, че докторът е прекарал последните си дни, клатейки се на ръба на параноята. Това потвърждаваше теорията ми. Върнах картината назад и гледах как спасителните автомобили пристигат за днишком и след това си тръгват един по един, докато не остана изгледът от една единствена камера. Показваща мъничкото петънце на първия шерифски автомобил, пристигнал на мястото на произшествието. Когато се опитах да превъртя още по-назад, фаталното парче от пустинята не само стана тъмно, а направо изчезна от паметта, подобно на сляпо кътче, към което никога не би погледнал. Съществуваше единствено на картите. Абстракция. За мнозина то дори не бе съществувало до момента на катастрофата. Фермерските райони не дадоха никаква информация. Земеделците използват множество камери, за да наблюдават посевите си. Всяко необичайно нещо, като странник например, неминуемо щеше да привлече вниманието. Но в интересуващия ме хектар имаше само най-прост детектор на токсини на Агенцията за опазване на околната среда, който следеше за незаконно изхвърляне на отпадъци. Най-близките истински лещи се намираха на повече от 5 клика разстояние, биологичен скенер, програмиран да наблюдава миграциите на костенурките и разни подобни работи. Въпреки това не се отказах. Около планетата кръжат десетки хиляди търговски и шпионски спътници и още по-голям брой автоматични летателни апарати в стратосферата, обслужващи телефонните съобщения и новинарските камери. Някой от тях можеше да е бил насочен към това затънтено място по времето на катастрофата и да е записал светлините от фаровете на Махарал, които се отклоняват и се завъртат надолу към бездната. Проверих. Но не извадих късмет. Всички високочувствителни лещи бяха наблюдавали по-интересни и оживени места. Техническите капацитети продължават да обещават, че само след няколко години ще разполагаме с световна всенаучна мрежа с близки изгледи, достъпна за всеки по всяко време. Но за сега всичко това е в територията на научната фантастика. Най-добрата ми възможност бе да опитам един собствен мъничък трик с суровите данни на някой спътник за наблюдение на микроклимата. Метеорологичният спътник не е истинска камера и се използва за следене на поривите на вятъра в югозапада, като използва доплеров радар. Движението, особено извънградското, раздвижва въздуха. Преди доста време се бях досетил, че можеш да проследиш курса на превозно средство, ако условията са подходящи. И ако имаш късмет. С помощта на специален софтуер обработих записите на сателита за района на виадукта мигове преди катастрофата. Следях и най-малките детайли, отсявах и оголемявах доплеровите елементи, докато не станаха зърнести, движещи се на ръба на хаоса. Отначало приличаше просто на обикновена буря от многоцветен шум. След това започнах да различавам отделни десени. Да, приличаше на следа от мини циклони, въртящи се от двете страни на пътя, призрачна диря, едва различима на фона на останалия шум. Като превъртах бавно назад от времето на катастрофата, успях да проследя спектралната следа, която се извиваше по пътя на юг, изчезваше и се появяваше отново като някаква змия фантом, движеща се с скоростта на автомобил. Можеше и да свърши работа, ако Махарал не се бе разминавал с други коли. И ако въздухът бе останал неподвижен през цялата нощ. И най-малката външна намеса би могла да заличи призрачната диря. От сравнението на пространствените и времевите скали можех да кажа едно нещо за състоянието на Махарал, докато се е носил към мястото на срещата с смъртта си, ученият на универсални пещи сякаш бе имало савгащите. Беше карал с над 120 клика през целия извиващ се път. Просто си беше търсил белята. А може би някой го беше следил? Или преследвал? Дирата беше прекалено неясна и разпокъсана, за да се определи дали е оставена от една или от две коли. Казах на Нел да продължи да следва смътната следа колкото може по-назад във времето. Разбрано, отговори домашният ми компютър. Гласът звучеше почти като човешки. Ако не си много зает, има и други неща, които изникнаха, докато работеше. Колегата ти Малахай Монтморилин се обади още няколко пъти. Държах го на страна, както ми бе наредил. Почувствах се виновен. Горкият пал. Ще му се обадя до вечера. Заповедта си остава в сила. Добре. Освен това получих по пневматичната тръба пратка от универсални пещи. 5 нови заготовки. Прибери ги. И не ме занимавай с подобни тривиалности, ако обичаш. Не умлъкна.
От монитора виждах, че се е заела да проследи пустинното пътуване на Махарал. Заех се да проверя кибераватара, който бях пуснал в градската мрежа. Резултатите бяха съвсем задоволителни. Поръчаните образи и отчетите на камерите се появиха и допълниха картината къде е прекарвал по-голямата част от времето си Йосиф Махарал, или поне тогава, когато се е намирал в града. Прегледах получения филм на висока скорост и проследих как починалият учен се премества от едно място на друго. Как пазарува в скъп магазин, например, или как посещава зъболекаря си за рутинна смяна на оралния симбионт. Данните още все покриваха средно по около 2 часа на ден. Но пък в края на краищата Махарал бе прекарвал повечето време на работното си място в лабораториите на универсални пещи или в къщи. С изключение на тези тайнствени излети. Задължително трябваше да направя връзка между следите му в града и загадъчните пътувания извън него. Все пак бях доволен от постигнатото. Ако градските данни продължаваха да се допълват с това темпо, скоро щях да съм в състояние да докладвам на Рито нещо по-конкретно. Остра болка ме накара да притисна дясното си слепоочие. Един от страничните ефекти на подобна работа е главоболието. Истинските неврони трудно се справят с толкова много холовидео. А и трябваше да изпразня мехура си. Навръщане спрях при химическия синтезатор и си поръчах ободрително питие, нещо, което да отпусне напрежението във врата, но без замъгляващи мисълта ендорфини. Понесох пенливия буламач обратно към кабинета си. И открих, че някой е седнал на мястото ми. Някой, който досущ приличаше на мен, но без по-дълги пръсти и презрителна физиономия, каквато рядко надявам. Или поне се надявам да е така. Блестящата кожа без цвета на открития космос. Сръчните ръце танцуваха по контролното табло. Какво правиш? Сръчках глас. Дубълът си има свое собствено място. Оправям бъркотията и те чакам да се присъединиш. Аватарът ти смята, че е проследил повечето от липсващите следи на Махарал в града. Хвърлих поглед към екрана. Еха, 87% покритие. Не е чак толкова зле. За времето, когато Махарал не е бил вкъщи или в лабораторията. До какво искаш да се добереш? Отново сардонична усмивка. О, може би до нищо. Освен, че на някои от тези така наречени сигурни места може изобщо да не е доктор Йосиф Махарал. Погледнах те по дубъла и това породи само още презрение. Искаш ли да се хванем на бас, шефе? Залагам прехвърлянето си, че Махарал те е подвел. Всъщност, от много време е мамил всички. 12. Оставете ехото ми да звучи. Или как зеленото в ранки търси просветление. От учтивост изчаках сакатата пурпурна проповедничка да завърши четенето си преди да стана и да напусна ефемералите. За съжаление, приятният вдъхновяващ тон бе помрачен от внезапно избухнала караница, която се разрази в преддверието, докато вървях към изхода. Един мъж, чиято кожа бе нещо средно между превъзходно голем бежово и човешко кафяво, крещеше и размахваше надпис. Пропускате най-важното? Идва времето за следващата стъпка. Тълпа разярени норяши се опитваше да избута на трапника, без да прибягва до сила, от опасения, че може и да е истински. Несигурността, подхранвана от трудно определимия му цвят, се усилваше от слънчевите очила и ярко-червената коса и брада, които можеха с еднакъв успех да бъдат както фалшиви, така и истински. Посетителят бе направил около половин дозина нарушения дори само с външния си вид, като някакъв вид хибрид между дубъл и човек. Явно нарочно целеше този ефект. Всички вие сте като китка маргаритки. Крещеше той, докато десетина ефемерали се мъчеха да го изтласкат към страничната врата. Цветни отвън и сиви като плът отвътре. Не разбирате ли, че е нужно проливане на кръв, за да успее всяка една революция? Протоплазменият елит никога няма да даде път на новата раса без съпротива. Ще се държат за властта, докато не бъдат изтрити от лицето на земята. Само така ще можем да продължим до следващия етап. Трябва да призная, че понякога ти остава единствено да се възхищаваш на страстта на напълно побърканите, страст, която категорично няма нищо общо с каквото и да било чувство за реалност. Нима наистина смяташе, че дубълите могат да съществуват някакси независимо от органичните си оригинали, родени от жени? Какво общо има това с логиката? Разнообразието на идеите и идеологиите, до които са способни да достигнат хората, никога няма да спре да ме изумява.
Особено когато се подклаждат от най-силния наркотик, увереността в собствените си способности. Обърнах се, излязох през главната врата и слязох по широките каменни стъпала на улицата. Думите на фанатика продължаваха да отекват в ушите ми. Бъдете готови! Крещеше чудакът с пламенен глас, който сякаш не изоставаше от мен дори докато се отдалечавах. Идва новата епоха на правата на добалите. Ако сте подготвени за нея? Никой не желаеше да говори за келнера, който причини кратката суматоха с нощи в Латурванадиум. Когато пристигнах там, по-голямата част от персонала на ресторанта, наети специалисти от момчета за всичко до оберкелнери, мълчаливо бързаха да разчистят масите от обеда и да приготвят масите за тълпата, която щеше да се изсипе за ранна вечеря. Неколци на клиенти разпускаха, а около тях сновяха бледо-зелени келнери. В краката на архитата лежаха спортни сакове. Хубавото шардоне, изпълващо сгорещените ти неврони с приятно сияние, е точно онова, което ти трябва след усилена тренировка. Оптимистите предричат, че някой ден истинското тяло ще съществува толкова десетилетия, колкото часове са отредени на дубъла. Е, на мен ми се струва прекалено далечно бъдеще, за да завиждам. Облечен в купените от уличен автомат евтини хартиени дрехи и все още усещащ пулсирането от спешното закъртване при ефемералите, аз знаех, че изобщо няма да впечатля управителя. Окото с цвят на мед се присви зад монокъла към размазаното ми копие на лиценза на Албърт Морис. След секунди той щеше да разбере, че създателят ми се е отказал от мен. Би ли направил Албърт това само защото отказах да почистя туалетната му? Възможно ли е вече да съм в списъка на жертвите на някой извратен ловен клуб? Още по-лошо, той би могъл да ме обяви за обществено опасен. Някой полицейски унищожител можеше да се хвърли отгоре ми всеки момент като отмъстителен ястреб. Разчитах единствено на мекосърдечието на Албърт, на неспособността му да обяви първото си франки. Управителят свали монокъла и ми върна зацапания документ. Както казах на домашния ви компютър, няма нищо за разследване. Не е възможно да сте толкова сериозно заинтересувани от малкия снощен инцидент. От кога разливането на няколко питиета и изчупването на една чаша е станало главно престъпление? Разполагаме с писмени откази от претенции от всички клиенти, като им предложихме безплатни вечери за компенсация. Много щедро, но... Да не би някой да се е отметнал. Затова ли сте тук? Можем да се обадим на дежурния съд да прегледа записите. Всеки разумен съдебен състав. Моля ви, не съм тук, за да предявявам съдебни искове. Просто ми трябва келнерът. Прекратихме договора му. Значи сте го уволнили. Дълго ли е работил тук? 2 години. Сутринта имаше нахалството да твърди, че инцидентът не бил по негова вина. Дубълът му така и не се прибрал при него, значи може да е бил отвлечен и сменен с фалшификат. Управителят презрително подуши въздуха. Ако имах козина, сигурно щеше да настръхне. Дайте ми координатите му и няма да ви безпокоя повече. Той ме изгледа кръвнишки. Лесно би било да отреже един зелен. Но ако Албърт дойдеше тук лично... О! Добре. Набира командите и след това демонстративно изсумтя и ми обърна гръб. Мамка му, вместо да ми каже или напише името, той прати информацията на Нел. Бих могъл да й се обадя, но сигурно щеше да ми се наложи да говоря с Албърт и да се чувствам като тинейджер, който тича обратно при татко си. Мамка му и пак мамка му. Докато вървях към изхода, се чудех на манията си да разреша малката загадка преди да изтече срокът ми. Въпросът ми се струваше маловажен. Защо ми е да се тревожа за него? Спрях при входната врата. Евтините ми зелени сензори се настройваха за дневната светлина, когато нещо хвана окото ми. Буквално. Подобно на комар, нещото забръмча към лицето ми. Замахнах с ръка и го отпъдих за малко. То обаче се върна. Преждевременното разпадане на дубъл може да привлече маршояди, а на гърба ми имаше много повредена псевдоплът. Прогоних го отново. То отлетя и след това се стрелна право към мен с неописуема скорост. Отстъпих назад към стената, стиснал здраво окото си. По-лоши от болката бяха експлозиите от цветове. Опашките на ракетите се приближиха една към друга, образувайки форми. Не, думи. Няма време. Вземи такси до Фейрфакс парк. Пал, 13. Големски дела. Или как вторият сив започва да става параноичен. Загубата на съзнание е объркваща за истинския човек. За дубъла тя е като смъртта.
Освестяването, като прераждане. Къде съм? Поглед в страни ми казва, че все още се намирам в кошера на Ирена. В другия край на обширното помещение забелязвам огромната бледа фигура на архетипното и тяло, царицата, обкръжена от грижите на повече от дозина червеникави мини-копия. Версиите в естествен ръст забързано идват и си отиват, изпълнявайки задачите си. Никой не казва нито дума. Не е нужно. Замаян си представям атомно ядро и заобикалящата го мъгла виртуални частици, Ирени дубликати продължават да се отделят от тъмно-червения облак, за да изпълнят някаква задача за кошера. Други, възрастни и опитни, се вмъкват в него, за да донесат съвременния нектар, знанието, което ще бъде събрано и споделено с новите копия. А в центъра на всичко това е истинският човек, чиято роля е да абсорбира и отново да разпространява това знание, като използва имитиращите тела за извършването на всичко друго. Трябва да призная, че Ирена е много внушителна. Нейното аз е огромно. Хайде, Албърт. Съсредоточи се. Колко време не ме е имало. Имам чувството, че са изминали само мигове. Щяха да ме поправят. Да поправят ужасната повреда, причинена от разярените гладиатори в дъгоцветния салон. Дали са успели? Болка няма, но това не означава нищо. Ръцете и дланите сякаш работят. Допират се до крака ми. Вместо дълбоките рани усещам твърди бръзди, подобни на заздравели белези. Големи части надолу са вкоченени и безчувствени. Но крайниците ми се свиват и разгъват задоволително. Чудесна работа за едно бързо закърпване. Естествено. Ако някой разполага с модерна възстановителна технология, то това несъмнено би трябвало да е царица Ирена. Сядам и откривам, че съм облечен в скъп сив костюм. Как се чувствате? Питаме висококачествената Ирена, боядисаната сива, стояща до помощника си, мъжкия голем с карираната кожа. Вайс Колинс. Изненадващо добре. Колко е часът? Почти 2:30. Хехме. Не е отнело много време. Успяхме да автоматизираме до голяма степен процеса на възстановяване. Трябва да отбележа, без помощта на универсални пещи. Значи смятате, че те потискат тази технология, така ли? Както можете да се досетите, компанията предпочита хората да купуват много нови заготовки. Разбира се, поправката на повредените дубали би било едно икономично, екологично, милосърдно. Това свързано ли е с другата ви грижа? С продължаването на времетраенето на дубалите? Вайс Каолин кимва. Разбира се. Трудно може да се очаква УБ да желаят да развиват технологии, които биха подкопали пазара им. Но по закон са длъжни да патентоват и публикуват постиженията си или в противен случай, да ги изгубят. От тук и желанието на този малък консорциум да проведе своето малко квазилегално разследване. Ако успеят да се доберат до доказателства за потискане или скриване на технология, наградата ще е доста солидна. До 30% от патентите. Това моментално би ги направило магнати. Изкушавам се да възразя, но когато времето ти на Земята се измерва в часове, то може да се окаже сериозна спирачка. За разлика от Ирена, аз нямам оригинал, при когото да се върна. Не ако изпълнявам спогодбата, която съм сключил. Като стана въпрос за универсални пещи. Подканващо започвам аз. Да, трябва да тръгваме, ако се чувствате готов. Скачам от масата. Като се изключи неприятното усещане за вдървеност под шевовете, всичко друго изглежда наред. Събрахте ли нещата? Всички средства и информация, която пожелахте, за да се внедрите в универсални пещи. Не да се внедря. Приех да работя за вас по напълно законен начин. Извинете за неумело подбраните думи. От тук, моля. Болка няма. Въпреки това малко накуцвам, докато вървя след Ирена и Колинс към дъното на сградата. Мълчалив шофьор в цвят на охра ме очаква в края на покритата алея, държи вратата на автомобил с матови стъкла. Спирам с желанието да изясня някои въпроси преди да потеглим. Вие още не сте ми обяснили какво точно търсите. Ще ви инструктираме по пътя. Има някои важни въпроси, които се надяваме да изясните благодарение на детективските си способности. Ще направя всичко по силите си. След което повтарям за записващото устройство вътре в мен, което е в рамките на закона. Естествено, Дуг Морис. Не бихме и помислили да искаме от вас да вършите нещо незаконно. И правилно, мисля си аз, докато се мъча да разгадая погледа му. Безполезно е.
Направените от глина очи не са прозорец към душата. Все още се дискутира дали същества като нас изобщо имат душа. Влизам колата и откривам четвъртия член на групата ни, усмихващ се с възхитителна смес от дистанцираност и поход, кръстосал белите си крака, блестящи със собствен блясък под прозрачната коприна. Здравейте, господин Морис, прошепва ми съблазнителният дубъл. Маестра. Зачудено отговарям аз. Защо е на Genuine Maker да прахосва подвокачествен перлен модел, за да ни придружи? Един най-обикновен сив би бил достатъчен, за да чуе доклада ми. И защо е изобщо да праща копие? Всяка важна информация може да бъде пратена през мрежата. Моите сиви имат добра имитация на нормални мъжки реакции. Затова изкуството им и въздейства, едновременно привлекателно и отблъскващо, запалващо нещо от най-тъмните и перверзни кътчета на сексуалността. Нейната прочута, съблазнителна специалност. Като всеки нормален възрастен човек, аз съм в състояние да потисна подобни реакции. Особено като си мисля за честната, с чувство за собствено достоинство Клара. Естествено Ломмейкър знае това, така че целта и не може да ми въздейства. Защо тогава е тук? Особено като перлена. Създание за буйна сексуалност. Освен ако случаят няма да й даде поредна възможност да се наслади на някое извратено удоволствие. Опасенията ми, вече клонящи към параноя, отново се засилват. Да тръгваме, нарежда тя на шофьора. Очевидно няма нищо против, че я зяпам. Може би дори знае какво мисля. Иска ми се да имам по-добро качество на клиентела.